Осма глава. Не знам защо прекрасно си спомням какво беше времето през онези дни. Студеният и дъждовен февруари отмина и с март започнаха първите по-меки дни. Гъста мрежа от тънки бели облаци покриваше небето и заслепяваше очите, щом се подадеш навън. Въздухът беше приятен, но все още скован от зимните студове. С изненадваща наслада вървях в ненатрапчивата, нежна и унасяща светлина, понякога ми се приискваше да забавя крачка, да затворя очи или да спра и омаяна да съзерцавам най-незначителните неща. Черно-бялата котка, която се миеше на прага на една входна врата, увиснали е прекършен от вятър уклон на олеандъра, който може би въпреки това щеше да разцъфне, снопчето зелена трева между плочките на тротуара. Мъхът, останал по основите на сградите след дъждовете от предишните месеци, ме обнадеждаваше и ми вдъхваше силно усещане за спокойствие. Мислех, че щом на тясната ивица между паважа и тухлите може да се прихване красивото изумрудено зелено кадифе, то моят живот, който нямаше по-дълбоки корени и за да вегетира, се задоволяваше с мъничко храна и досущ, приличаше на мъх, появил се в основите на къща, навярно също имаше шанса да продължи и разцъфти. Бях убедена, че всички неприятни проблеми напоследък са разрешени окончателно, че никога вече няма да видя Сон Дзоньо, нито ще чуя да се говори за престъпленията му и вече мога спокойно да се радвам на връзката ми с Мино. При тази мисъл ми се струваше, че за първи път напълно усещам истинския вкус на живота, състоящ се от успокояващо еднообразие и надежда. Дори започнах да премислям възможността да заживея по-новому. Всъщност, любовта към Мино ме отдалечаваше от останалите мъже и дори и чувствеността ми вече не бе стимул за случайни връзки. Считах, че всеки живот има своята стойност, а многото похабени усилия, за да бъде променен, са излишни. Щях да съм го преобразила едва когато въпреки волята си се окажех с различни от досегашните навици, чувства и интереси, напълно чужда на онова, което бях. Не виждах друг начин за промяна, в онзи момент нямах никаква амбиция да се замогна материално, нито пък смятах, че ако заживея другояче, ще подобря нещо у себе си. Веднъж споделих част от разсъжденията си с Мино. Той внимателно ме изслуша, после каза. Струва ми се, че си противоречиш. Нали винаги си твърдяла, че искаш да си богата, да имаш хубав дом, съпруг и деца? Това е правилно и все още е възможно да го постигнеш, но ако разсъждаваш така, никога няма да се получи. Отговорих. Не съм казвала, че искам, а че бих искала. Тоест, ако имах възможността да избирам, преди да се родя, нямаше да избера да бъда такава, каквато съм. Но съм родена в тази къща, от тази майка, в тези условия и в края на краищата съм това, което съм. С други думи, струва ми се, че е абсурдно да желая да бъда друга. Бих желала да стана друга единствено ако след промяната продължа да съм си аз, т.е. ако действително ще мога да се наслаждавам на промяната. Но да се променям само и само за да не съм такава, не си струва трудът. Винаги си струва трудът, едва чуто подхвърли той. Ако не заради тебе, заради околните. А и после, без да обръщам внимание на думите му, продължих, фактите имат стойност. Да не би да мислиш, че аз не съм в състояние като Джизела да намеря някой богат любовник? Или направо да го накарам да се ожени за мене? Щом не съм го сторила, значи, че независимо от всичките ми приказки, не го искам истински. Аз ще се оженя за тебе, като ме прегърна, шеговито каза той. Аз съм богат. След смъртта на баба ми, която няма да се забави много, ще наследя доста хектари земя, даже вила в полето и апартамент в града. Ще се оженим, както си му е редът, в определени дни ще каниш госпожите от махалата, ще имаш готвачка, камериерка, двуколка или кола. С малко добра воля, дай Боже, някой ден ще открием, че сме благородници, ще ни наричат графове или маркизи. С тебе никога не може да се говори сериозно, отблъсквайки го, казах. Все се шегуваш. Един от ония след обеди с Мино ходихме на кино. Навръщане се качихме в претъпкан трамвай. Мино трябваше да дойде с мене в къщи и после да вечеряме в гостилницата до крепостните стени. Той купи билети и си запро правя път сред множеството. Стараех се да го следвам, но в блъсканицата го изгубих от очи. Докато го търсех с поглед, притисната до някаква седалка, усетих, че някой докосва ръката ми. Погледнах и видях Сон Дзоньо, който бе седнал там. Дъхът ми секна, почувствах, че пребледнявам и изражението ми се променя. Сон Дзоньо ме гледаше втренчено като винаги. После,
Понадигайки се, през зъби попита. Искаш ли да седнеш? Благодаря, изпел течих, слизам след малко. Седни де. Благодаря, повторих и се настаних. Ако не бях седнала, сигурно щях да припадна. Той застана прав до мене, опря ръце на облегалките на моята и на предната седалка, сякаш ме пазеше. Никак не се беше променил, носеше същия пристегнат в кръста шлифер и челюстта му все тъй автоматично потрепваше. Затворих очи и за миг опитах да въдворя някакъв ред в мислите си. Вярно, Сонзоньо винаги си гледаше така, но този път ми се стори, че в очите му има по-голяма жестокост. Сетих се за моята изповед и помислих, че ако свещеникът е проговорил и Сонзоньо е научил, животът ми вече не струва и пукнат грош. Не се страхувах от тази мисъл, ала той, застанал прав близо до мене, естествено ме плашеше или по-точно ме омагьосваше и подчиняваше. Съзнавах, че не съм в състояние да му откажа нищо и че между нас съществува нелюбовна връзка, разбира се, а навярно нещо много по-силно от онова, което ме свързваше с Мино. Инстинктивно и Сонзоньо трябва да го е долавил и наистина се държеше като господар. След малко каза. Отиваме у вас. Без да се колебая, покорно отговорих. Както искаш. Мино се придвижи към нас, разблъсквайки окръжаващата го тълпа, и без да каже дума, застана до Сонзоньо, хвана се за същата облегалка, за която и той се държеше, и даже докосна с дългите си тънки пръсти късите и дебелашки пръсти на Сонзоньо. Раздрусването на трамвая ги сблъска и Мино учтиво се извини на Сонзоньо, че го е бутнал. Измъчвах се, че ги виждам един до друг, толкова наблизо и съвсем неподозиращи кой е съседът по място, и изведнъж, като се обърнах специално към Мино, тъй че да не оставя съмнение у Сонзоньо на кого говоря, казах. Знаеш ли, забравих, че тази вечер съм определила среща на един човек. По-добре ще е да се разделим. Ако желаеш, ще те придружа до вас. Не, той ще ме чака на трамвайната спирка. За Мино не беше нещо неочаквано. Както споменах, аз продължавах да водя мъже вкъщи и той го знаеше. Спокойно рече. Както предпочиташ. Тогава ще се видим утре. С поглед се съгласих и Мино се отдалечи сред тълпата. За миг, докато гледах как си пробива път сред хората, ме обзе неудържимо отчаяние. Кой знае защо ми хрумна, че го виждам за последен път. С Богом, прошепнах си, с Богом, любов. Исках да му извикам да спре, да се върне, но никакъв звук не излезе от гърлото ми. Трамваят спря и ми се привидя, че Мино слиза. После потегли. През целия път не обелихме дума с Сонзоньо. Успокоявах се и си казвах, че свещеникът сигурно не е проговорил. Освен това, като поразмислих, не ми беше особено неприятно, че съм срещнала Сонзоньо. Така веднъж завинаги щях да се освободя от съмненията, свързани с последиците от моята изповед. На спирката станах, слязох от трамвая и повървях, без да се обръщам. Сонзоньо беше до мене, достатъчно бе само леко да извърна глава, за да го видя. Накрая го попитах. Какво искаш от мене? Защо се върна? С нотка на изненада той отговори. Ти самата ми каза да дойда пак. Беше вярно, но в страха си бях забравила. Сонзоньо се приближи още, хвана ме за ръка и като ме притисна здраво, почти ме повдигна. Неволно цялата се разтреперих. Той попита. Кой беше този? Един мой приятел. Виждала ли си Джино от тогава? Не. Сонзоньо бързо се огледа наоколо. Не знам защо, но от известно време ми се струва, че ме следят. Само двама души могат да ме предадат, ти и Джино. Джино ли? Защо? С крайчеца на устните си попитах, но сърцето ми се разтуптя силно. Той знаеше, че съм занесъл предмета на онзи златар. Казах му дори как се казва. Не е съвсем сигурен, че аз съм го убил, но лесно може да се сети. Джино няма интерес да те предава. Ще издаде и себе си. И аз мисля така, през зъби рече той. Колкото до мене, с по-спокоен глас продължих, бъди сигурен, че нищо не съм приказвала. Да не би да съм толкова глупава, и аз ще вляза в затвора. За тебе се надявам, заплашително отвърна Сонзоньо. После добави, видях се за малко с Джино и така, на шега, той ми подхвърли, че знаел много неща. Неспокоен съм. Мръсните. Оная вечер ти наистина се отнесе лошо с него и сега е естествено да те мрази. Докато казвах това, си дадох сметка, че се надявам Джино наистина да го е предал. Добър удар беше, с мрачна суетност, рече Сонзоньо. После два дни ме боля ръката. Джино няма да те издаде, казах. Не му изнася,
пък и много се страхува от тебе. Разговаряхме приглушено, вървейки един до друг, без да се подлеждаме. Беше при вечер, синкава мъгла обгръщаше тъмните крепостни стени, белите клони на чинарите, жълтеникавите сгради и източения силует на големия булевард. Когато стигнахме до входната врата, за първи път ясно изпитах чувството, че изневерявам на Мино. Щеше ми се да се залъжа, че Сон Дзоньо е един от многото мъже, но съзнавах, че не е вярно. Влязох в тъмния вход, затворих вратата, спрях и се обърнах към Сон Дзоньо. Виж какво, рекох, по-добре е да си идеш. Защо? Независимо от страха, който ми вдъхваше, му казах цялата истина. Защото обичам друг мъж и не искам да му изневерявам. Кой? Онзи, дето беше с тебе в трамвая ли? Изплаших се за Мино и бързо отговорих. Не, друг. Не го познаваш. А сега бъди така добър да ме оставиш, върви си. А ако не искам да си ида? Не разбираш ли, че някои неща не могат да се постигнат на сила? Започнах. Не можах да довърша. Не виждах какво прави в тъмнината Сон Дзоньо, но изневиделица с опакото на ръката си той с ужасна сила ме удари през лицето. После ми заповяда, тръгвай. С наведена глава тръгнах към стълбите. Сон Дзоньо ме стисна за ръка, придържаше ме на всяко стъпало и имах чувството, че ме повдига над земята и ме кара да прелитам стъпалата. Бузата ми пареше, но не това ме ужасяваше най-силно, а някакво злокобно предчувствие. Усещах, че с шамара се е нарушил щастливият ритъм от последно време и трудностите и страховете пак започват. Обземе силно отчаяние, но веднага реших да убягна на съдбата, която бях прозряла. Още същия ден щях да се махна от къщи, да отида другаде, при Джизела или в някоя стая под найем. Тъй напрегнато го обмислях, та почти не забелязах, че влизам в къщи, минавам през коридора и се озовавам в моята спалня. Съвзех се, почти ми се ще да кажа, събудих се, седнала в края на леглото, докато Сон Дзоньо с точните си и приятни движения на уреден мъж сваляше последователно дрехите си и методично ги подреждаше на стола. Ядът му беше минал и той спокойно се обърна към мене. Исках да дойда по-рано, но не можах. Обаче все си мислех за тебе. Какво си мислил? Машинално попитах. Че сме създадени един за друг. Замълча, постоя така с жилетката от костюма си в ръка, после с особен тон добави. Дойдох да ти направя едно предложение. Какво? Имам пари. Ще заминем заедно за Милано, там имам много приятели. Искам да почна работа в един гараж. А и в Милано ще можем да се оженим. Толкова сломена се почувствах и тъй ми прималя, че затворих очи. За първи път след Джино някой ми предлагаше женирба, и то Сон Дзоньо. Толкова бях мечтала за нормален живот, с съпруг и деца и ето, той ми бе предложен. Но в случая нормалността приличаше на някаква опаковка, под която всичко бе ненормално и страховито. Унило попитах. Но защо? Едва се познаваме, виждали сме се само веднъж. Сон Дзоньо седна до мене, прегърна ме и отговори. Никой не ме познава по-добре от тебе. Знаеш всичко за мене. Мина ми през ума, че е развълнуван, ще му се да ми покаже, че ме обича и че трябва да му отвърна със същото. Въобразих си го, защото в държанието му нямаше нищо подобно. Нищо не знам за тебе, казах тихо. Знам само, че си убил оня мъж. Освен това, сякаш говорейки на себе си, продължи той, се изморих да живея сам. Човек от самотия накрая прави някоя глупост. Помълчахме, сетне рекох. Не мога да ти отговоря веднага нито с да, нито с не. Дай ми време да помисля. За моя изненада, той отговори през зъби. Помисли, помисли. Не е толкова спешно, стана и продължи да се съблича. Най-силно ме порази фразата създадени сме един за друг и се питах дали в края на краищата Сон Дзоньо не беше прав. На какво друго можех да се надявам вече освен на мъж като него? И нима не беше вярно, че нас ни сближаваше, както сама с страх си признавах, една мрачна обвързаност. Изненадах се, че тихо си повтарям, да избягам и отчаяно поклащам глава. С ясен глас казах. В Милано. Не се ли страхуваш, че ще те търсят? На слуги го казах. В действителност те дори не знаят, че аз съществувам. Внезапно тежестта в крайниците ми изчезна и станах много борбена и решителна. Изправих се, съблякох си палтото и го сложих на закачалката. Заключих вратата както винаги, после с бавни крачки отидох до прозореца и затворих капаците. Застанах пред огледалото и започнах отдолу нагоре да си разкопчавам корсажа.
След миг престанах и се обърнах към Сон Дзоньо. Седеше в края на леглото, беше се навел, за да си развърже обувките. С престорена непринуденост, казах. Почакай за момент. Един човек трябваше да дойде, по-добре ще е да ида да предупредя мама да го отпрати. Той нищо не отговори, но нямаше и време. Излязох от спалнята, затворих вратата и минах в голямата стая. Край прозореца мама шиеше на машината. От известно време, за да залъже скуката, бе подновила някои дребни поръчки. Тихо и бързо и казах. Обади се по телефона утре сутринта от Джизела или Дзелинда. Мама познаваше Дзелинда, която даваше стаи под наем в центъра, понякога водех там любовниците си. Защо? Излизам, казах. Когато онзи оттатък попита за мене, отговори му, че нищо не знаеш. Мама зяпнала ме гледаше, докато свалях от закачалката старото и проскубано кожено жакетче, което носех преди години. Най-важното е да не му обясняваш къде съм отишла, добавих. Способен е да те убие. Но. Парите са на мястото си. Съветвам те нищо да не му казваш и да ми телефонираш утре сутринта. Бързо излязох, минах на пръсти през коридора и заслизах по стълбите. Щом се озовах на улицата, започнах да тичам. Знаех, че по това време ми носи е вкъщи и исках да го сваря, преди да излезе с приятели след вечеря. Стигнах бегом до площада, там се качих в такси и дадох адреса на Мино. Докато таксито се движеше, разбрах, че всъщност бягам не толкова от Сон Дзоньо, колкото от себе си, защото насилието и яростта у него смътно ме привличаха. Припомних си пронизителния вик на ужас и удоволствие, който бях надала, когато за пръв и единствен път ме беше притежавал, и си помислих, че тогава Сон Дзоньо веднъж завинаги ме подчини, както никой до сега не бе успял, включително и Мино. Да, не можех да не направя извода, че сме създадени един за друг, както тялото е създадено за гибел, която замайва главата, замъглява погледа и вихрено влече към края. Изкачих стъпалата по две наведнъж и задъхана застанах пред вратата. Възрастната камериерка незабавно отвори и аз я попитах за Мино. Тя изплашена ме изгледа и без да продума, избяга вътре, като ме остави на прага. Реших, че е отишла да предупреди Мино, влязох в коридора и затворих вратата. Дочух шушукане зад завесата, която разделяше пред дверието от коридора. После завесата се вдигна и се появи вдовицата Медолаги. След нашата първа и последна среща бях я забравила. Когато неочаквано пред мене изникнаха масивната и черна фигура и бялото лице с мъртвешката маска около очите, не знам защо се изплаших, сякаш насреща ми стоеше кошмарен призрак. Тя се спря и от разстояние ме попита. Господин Диодати ли търсите? Да. Арестуваха го. Не я разбрах правилно, кой знае защо ми хрумна, че арестът на Мино е свързан с престъплението на Сон Дзоньо, и изпелтечих. Арестуван. Но той няма нищо общо. Нищо не знам, заяви тя. Знам само, че дойдоха, направиха обиски и го арестуваха. По отвратеното изражение отгатнах, че няма да ми каже нищо, но все пак не се въздържах и попитах. Но защо? Госпожице, вече ви казах, че нищо не знам. Къде го отведоха? Нищо не знам. Кажете поне дали е поръчал нещо. Този път тя дори не ми отговори, а обидена, величествено ми обърна гръб и властно извика. Диомира. Възрастната камериерка с изплашеното лице се появи. Като придържаше завесата, господарката направи движение към вратата, подканяйки ме да си тръгна. Изпратете госпожицата. Завесата се спусна. Едва след като слязох по стълбите и се озовах на улицата, най-после осъзнах, че арестуването на Мино и престъплението на Сон Дзоньо са две отделни неща, независещи едно от друго. Всъщност единственото, което ги свързваше, беше моята оплаха. Струпалите се нещастия налагаха да призная щедростта на съдбата, която без остатък и наведнъж ми поднасяше гибелните си дарове, както през топлия сезон едновременно зреят най-различни плодове. Поговорката вярно гласи, че бедата не идва сама. Колкото повече се замислях, толкова по-ударение го разбирах и вървях из улиците, свела глава и рамене под тази своеобразна градушка. Естествено човекът, към когото най-напред помислих да се обърна, беше Астарита. Знаех наизуст служебния му телефон, влязох в първото кафене, на което се натъкнах, и набрах номера. Телефонът даваше свободно, но никой не вдигна слушалката. Набрах още няколко пъти номера и установих, че Астарита не е там. Сигурно беше отишъл да вечеря и щеше да се върне по-късно.
Знаех, че е така, но както се случва, се надявах, че точно този път по изключение ще го намеря в службата. Погледнах часовника. Беше 8 вечерта и преди 10-та старита нямаше да се върне в службата. Бях се изправила на ъгъла на някаква улица, насреща се простираше дъговиден мост, по който постоянно изникваха минувачи, сами или на групи, черни и забързаните летяха срещу мене като изсъхнали листа, подгонени от нестихващ вятър. Отвъд моста редицата къщи с осветени прозорци, зад които между масите и мебелите се движеха хора, излъчваха спокойствие. Дойде ми на ум, че не съм далече от централния полицейски участък, където предполагах, че са отвели мино, и макар да разбирах, че е отчаяна постъпка, реших да ида там и да поискам сведения. Предварително знаех, че няма да ми ги дадат, но не ме интересуваше. Единственото, което исках, бе да направя нещо за мино. Бързо тръгнах по една уличка и вървейки близо до сградите, стигнах до участъка, изкачих малкото стъпала и влязох. Зад въртящата се врата дежурният полицай бе оставил фуражката си на масата, седеше изпънал крака на един стол и четеше вестник. Попита ме къде отивам. В отдела за чужденци, отвърнах. Беше една от многото служби в участъка, за която не помня по какъв повод бях чувала астарита да споменава. Нямах представа на къде да тръгна и на посоки се заискачвах по мръсните, лошо осветени стълби. Вървях в по-тъмната част, край стената, но постоянно се сблъсквах с чиновници или полицай, които слизаха или се качваха с книжа в ръце. На всяка площадка виждах ниски, мръсни, мрачни и оскъдно осветени коридори, хора, които ходеха напред-назад, отворени врати и стай. Участъкът наистина приличаше на претрупан с работа кошер, но пчелите, които го обитаваха, несъмнено не кацаха върху цветя и техният мед, от който за първи път вкусвах, беше зловонен, черен и възгорчив. На третия етаж, отчаяна, случайно поех по някакъв коридор. Никой не ме поглеждаше, никой не ми обръщаше внимание. От двете страни се редяха врати, повечето отворени, пред които на сламени столове седяха мъже в униформи, пушеха и разговаряха. Гледката в стаите беше все същата. Шкафове, пълни с папки, бюро и зад него седнал с писалка в ръка полицай. Коридорите криволичеха и вече не знаех къде съм. На места имаше три стъпала за нагоре или надолу или пък се пресичаха с други, лошо осветени, с редици отворени врати, пред които стояха униформени. Обърках се и в даден момент имах чувството, че се връщам по стъпките си и прекосявам място, по което вече съм минавала. Зададе се някакъв портиер и попитах на посоки, заместник началникът. Той, без да продумва, ми посочи недалечния ъгъл между две врати. Отидох до там, слязох по четири стъпала и закрачих по тясно, ниско коридорче с тръбовидна форма. В същия миг в дъното, където то се пречупваше под прав ъгъл, вратата се отвори, появиха се двама мъже и като ми обърнаха гръб, завиха към другия коридор. Единият от тях държеше спътника си, който ми заприлича на мино, за китката. Мино. Извиках и се хвърлих напред. Нямах време да ги настигна, защото някой ме хвана за ръката. Беше съвсем млад часовой с грозно изпито лице и нахлупена фуражка върху гъстите черни къдрави коси. Какво желаете? Кого търсите? Попита той. Привика ми мъжете се бяха обърнали и аз успях да ги зърна, бях се припознала. Запъхтяна отговорих. Арестували са мой приятел. Искам да знам дали са го довели тук. Как се казва? Звит на несъмнен авторитет попита часовоят, но не ме пусна. Джакомо Диодати. Какво работи? Студенте. Кога е арестуван? Внезапно проумях, че ми задава въпросите, за да си придаде важност, и нищо не знае. Ядосана, казах. Вместо да ме разпитвате, кажете къде е. Бяхме сами, той се огледа наоколо, притисна ме до себе си и нахално прошепна. За студента ще помислим, а сега ме целуни. Я ме пуснете и не ми губете времето. С ярост извиках. Блъснах го и побягнах, хлътнах в друг коридор, видях отворена врата, стаята бе по-просторна от останалите, в дъното й, зад бюрото, седеше мъж на средна възраст. Влязох и на един дъх изрекох. Бих искала да знам къде са отвели студента Диодати, арестуван този следобед. Мъжът вдигна очи от разгърнатия върху бюрото вестник и смаяно ме изгледа. Бихте искали да знаете? Да, къде са отвели студента Диодати, арестуван този следобед. Но коя сте вие? Как си позволявате да влизате? Няма значение, само ми кажете къде е. Коя сте вие?
повтори той, удряйки си умрук по бюрото. Как смеете? Знаете ли къде се намирате? Внезапно разбрах, че не само няма да науча нищо, но и има опасност да ме арестуват, а в такъв случай нямаше да мога да разговарям с старите и Мино щеше да остане в затвора. Няма значение, казах, отстъпвайки назад. Беше грешка. Простете. Моите извинения го вбесиха повече от въпросите, които бях задала. Ала вече бях близо до вратата. Влиза се и се излиза само с фашистки поздрав. Изкрещя мъжът, като посочи плакат, окачен над главата му. Кимнах, сякаш да потвърдя, че е прав и редно да се влиза и излиза с фашистки поздрав, и като продължих да отстъпвам, напуснах стаята. Извървях целия коридор, дълго обикалях, накрая открих стълбището и заслизах бързо. Минах край пропуска и излязох навън. Единственият резултат от нахлуването ми в полицейския участък беше, че убих малко време. Изчислих, че ако тръгна бавно към Министерството на Астарита, ще мине почти цял час. После, щях да седна в някое кафене и след 20-ина минути да телефонирам на Астарита с надеждата да го намеря. Пътьом ми дойде на ум, че арестуването на Мино е отмъщение на Астарита. Той заемаше висок пост именно в политическата полиция, която бе арестувала Мино. Естествено, дълго са го следили, знаели са за отношенията ни и нищо чудно, ако делото е минало през ръцете на Астарита и пронизано от ревност, да е издал заповед да бъде задържан. Това предположение много ме ядоса. Астарита бе все тъй влюбен в мене и чувствах, че съм способна да го накарам прескъпо да заплати за злобната си постъпка, в случай че се уверя в основателността на подозренията си. Същевременно ужасено разбирах, че нещата не стоят така и че с слабите си оръжия се готвя за бой с труден и безлик противник, който притежаваше солидно действаща машина, а не чувствителност и уязвими страсти. Щом стигнах до министерството, се отказах от намерението си да седна в някое кафене и се запътих право към телефона. Още след първото позвъняване слушалката се вдигна и чух гласа на Астарита. Адриана е, бързо рекох. Държа да те видя. Веднага ли? Веднага. Спешно е. Тук съм, долу. Той, изглежда, поразмисли, после каза, че мога да отида. За втори път изкачвах стълбите на министерството, ала колко по-различна бе душата ми отпреди. Първия път се страхувах, че Астарита ще ме изнуди, опасявах се, че бракът ми с Жино ще се провали, притеснявах се от чувството за неясна заплаха, която бедните хора изпитват в обкръжението на полицай. Бях идвала тук с тръпнещо и сломено сърце, сега обаче пристигах воинствено настроена, с намерение на свой ред да изнудя Астарита, решена да използвам всички средства, за да си върна Мино. Едва ли обаче само с любовта към него можеше да се обясни моята нападателност. Тя се дължеше и на презрението ми към Астарита, към министерството му, към политическите дела, дори към Мино, доколкото той участваше в тях. Изобщо не разбирах от политика и навярно за това в сравнение с любовта, която изпитвах тя ми се струваше смешна и без значение. Спомних си как щом ме видеше или чуеше гласа ми, а Астарита започваше да заеква и да срича и с задоволство си казах, че когато се представя пред някой от началниците си, та дори пред самия Мусолини, не пелтечи. С такива мисли забързано крачех по просторните коридори на министерството и забелязвах, че гледам с презрение служителите, с които се разминавах. Ах, колко ми се искаше да изтръгна червените и зелените папки, които носеха под ръка, да ги подхвърля нагоре във въздуха и навред да разпилея техните листове, пълни с забрани и подлости. На портиера в приемната, който веднага тръгна насреща ми, казах властно, трябва да говоря с господина Астарита. Имам среща. Не мога да чакам. Той ме изгледа изненадено, но не се осмели да възрази и отиде да съобщи. Щом влязох, Астарита ме посрещна, целуна ми ръка и ме заведе до дивана в дъното на кабинета. Предишния път бе постъпил по същия начин и сигурно винаги се държеше така с жените, които попадаха там. Овладях, доколкото ми бе възможно, яда, който изпълваше гърдите ми, и рекох. Слушай, ако ти си наредил да арестуват Мино, накарай ги веднага да го пуснат. Иначе няма да ме видиш повече. По лицето на Астарита се изписа силна и неприятна изненада, от което разбрах, че не знае нищо. Момент. По дяволите, какъв Мино? С заекване попита. Смятах, че знаеш, казах. По възможно най-краткия начин му разказах историята на моята любов с Мино и че днес след обед са го арестували в дома му. Видях,
че астарита си смени цвета, когато обясних, че обичам мино, но предпочетох да кажа истината не само от страх да не навредя на любимия си, ако излъжа, а и защото имах неудържимото желание да крещя на всички за любовта си. Ала след като се убедих, че астарита няма нищо общо с ареста, гневът, който до тогава ме крепеше, стихна и се почувствах обезоръжена и слаба. Бях започнала разказа си с решителен и възбуден тон, а го завърших сломена. Очите ми се напълниха с сълзи, когато с болка изрекох. Откъде да знам как се отнасят с него? Казват, че били. Астарита моментално ме прекъсна. Успокой се, ако е работник, да, но студент. Но аз не искам да бъде в затвора. Извиках през плач. И двамата замълчахме. Аз се стараех да потисна вълнението си, а Астарита ме наблюдаваше. За първи път той не изглеждаше склонен да направи услугата, която исках. Нежеланието му да ми помогне сигурно се дължеше и на факта, че съм влюбена в друг. Сложих ръката си върху неговата и добавих. Обещавам ти, че ако го измъкнеш, ще направя каквото пожелаеш. Разколебан, Астарита ме гледаше втренчено, наведох се и макар сърце да не ми даваше, му поднесох устните си с думите. Е, ще ми направиш ли тази услуга? С набраздено от сълзи лице той ме измери с поглед, разкъсван между изкушението да ме целуне и съзнанието, че подбудите да му направя това унизително предложение са користни. После ме отблъсна, скочи на крака, каза да почакам и излезе. Вече бях сигурна, че Астарита ще нареди да пуснат мино. В наивността си представях как с негодование се обажда по телефона на раболепния комисар и му заповядва незабавно да освободи студента Джакомо Диодати. Нетърпеливо броях минутите и когато той се върна, станах с намерението да му благодаря и незабавно да намеря мино. Ала изражението на Астарита бе особено, смесица от разочарование, коварство и гняв. Онзи, когато казваш, че са арестували, сухо рече, е стрелял по агентите и е избягал. Единият агент е на смъртно легло в болницата. Ако го заловят, а несъмнено ще го заловят, нищо не мога да направя за него. От изненада останах без дъх. Спомних си, че съм махнала патроните от пистолета, но бе напълно възможно, без мое знание, мино да го е презаредил. В следващия момент осъзнах, че изпитвам огромна радост, породена от най-разнообразни причини. Радвах се, защото разбрах, че мино е на свобода и е ранил агента, нещо, което считах, че е неспособен да извърши и което коренно промени представата ми за него. Пламенността и воинствеността, с които душата ми, обикновено враждебна към насилието, откликна на отчаяната постъпка на мино, ме очудиха. Същото дълбоко задоволство бях изживяла на времето, пресъздавайки във въображението си престъплението на Сон Дзоньо, но този път имах морално оправдание. Помислих си, че скоро ще намеря мино, ще избягаме заедно, ще се скрием, дай Боже, ще заминем в чужбина, където знаех, че политическите емигранти са добре приети, и сърцето ми се изпълни с надежда. Мина ми през ума, че току-що е започнал новият ми живот, който дължах на мино и смелостта му, и изпитах благодарност и обич към него. Междувременно Астарита с яростен вид се разхождаше нагоре-надолу из кабинета, от време на време се спираше и разместваше предметите по бюрото. Спокойно казах. Сигурно след като са го арестували, е събрал кораж, стрелял е и е избягал. Той спря, изгледа ме и грозна гримаса сбърчи лицето му. Доволна си, а? Добре е направил, че е ранил агента, искрено рекох. Искал е да го вкара в затвора. И ти щеше да постъпиш така. С неприятен глас Астарита отговори. Аз не се занимавам с политика. Агентът е изпълнявал дълга си. Има съпруга и деца. Щом мино се занимава с политика, отвърнах, значи си има причини. Агентът е бил длъжен да се сети, че той ще предприеме нещо, вместо доброволно да иде в затвора. Толкова по-зле за агента. Бях невъзмутима, представях си мино свободен из улиците на града, предвкусвах момента, в който щеше да ме призове от скривалището си и отново да сме заедно. Изглежда, моето спокойствие изкара от търпение Астарита. Пак ще го намерим. Внезапно изкрещя той. Какво си въобразяваш, че няма да го намерим ли? Не знам нищо, доволна съм, че е избягал. Това е. Ще го намерим и тогава може да бъде сигурен, че няма да му се размине. След секунда попитах. Съзнаваш ли защо си толкова вбесен? Изобщо не съм вбесен. Защото се надяваше, че арестуван и ще можеш да покажеш великодушието си към него и мене. Обаче той ти избяга.
Това те вбесява. А старита гневно повдигна рамене. Телефонът иззвъня и той с облегчение, точно като човек, намерил повод, за да прекъсне неудобен разговор, вдигна слушалката. Още след първите думи видях, че ядосаното му и мрачно изражение се промени, стана по-ведро, както при буре някой слънчев лъч прояснява небосклона, и сама не знам защо приех, че е предзнаменование за беда. Телефонният разговор продължи дълго, но старита отговаряше с да или не, аз не разбрах за какво става дума. Съжалявам, поставяйки слушалката, каза той, но в първоначалното съобщение за ареста на студента е допусната грешка. За по-сигурно от полицейския участък са изпратили агенти у вас и в дома му, считайки, че така неминуемо ще го арестуват. И наистина са го арестували у вдовицата, която му е давала стая под найем. У вас обаче агентите са намерили дребен рус мъж с северняшки акцент, който, щом ги е видял, вместо да си покаже документите, както са поискали, е стрелял и е побягнал. Те са помислили, че това е издирваният, но очевидно се касае за друг човек, който е имал да урежда сметки с правосъдието. Усетих, че ще изгубя съзнание. Значи Мино беше в затвора, а Сондзоньо, убеден, че аз съм го предала. Всеки на негово място при това положение щеше да помисли същото. Мино не беше на свобода, а Сондзоньо ще ме търси, за да си отмъсти. Бях поразена и докато отстъпвах към вратата, едва успях да промълвя, горко ми. Трябва да съм била много бледа, защото старита ненадейно изгуби мрачния си, доволен и победоносен вид, дойде до мене и задъхан предложи. Седни сега да поговорим. Няма нищо непоправимо. Отрицателно поклатих глава и сложих ръка на бравата. Той ме спря и с заекване допълни. Слушай. Обещавам ти, че ще направя всичко възможно. Лично ще го разпитам. Ако не е извършил нещо тежко, в най-скоро време ще наредя да го освободят. Така добре ли е? Да, добре, отговорих с угаснал глас и с усилие додадох. Каквото и да предприемеш, знай, че ще ти бъда благодарна. Не се съмнявах, че старита ще изпълни обещанието си, ще направи всичко, което е във властта му, за да освободи Мино, и моето единствено желание беше да си ида, по най-бързия начин да изляза от ужасното министерство. С полицейско старание той продължи. Впрочем, ако имаш известни основания да се страхуваш от мъжа, когато са намерили у вас, кажи ми името му. Това ще улесни залавянето му. Не знам как се казва, отвърнах и понечих да тръгна. За всеки случай, настоя той, е желателно незабавно да отидеш в участъка и да съобщиш за него всичко, което ти е известно. Те ще ти кажат да бъдеш на разположение и ще те пуснат да си идеш. Не го ли направиш, ще стане по-зле за тебе. Отговорих, че ще постъпя така, и се сбогувах. А старита не затвори вратата веднага, а остана на прага и ме гледаше, докато се отдалечавах по коридора. Девета глава. Излязох почти набегом от министерството и бързо тръгнах към близкия площад. Едва когато се озовах там, си дадох сметка, че не съм решила къде да отида, и се замислих за подслона си. Най-напред се сетих за Джизела, но нейният апартамент беше далече, а от слабост краката ми се подгъваха. От друга страна, не бях съвсем сигурна, че тя ще ме приеме на драго сърце. Оставаше Дзелинда, наемодателката на стай, за която споменах на мама, когато избягах от къщи. Дзелинда ми беше приятелка, пък и живееше наблизо. Реших да ида при нея. Дзелинда обитаваше един от жълтите жилищни блокове с изглед към площада на гарата. Наред с другите си особености сградата се отличаваше с стълбището, и денем потънало в непрогледен мрак. Нямаше асансьор, нямаше прозорци, изкачването ставаше на тъмно и понякога хората се разминаваха, вкопчени в парапета. Вонята на изоставена от години кухня, просмукана в ледения мрак, отравяше въздуха. Бавно, с отвращение изкачих стълбата, по която неведнъж бях минавала, притисната до някой нетърпелив любовник, и обясних на Дзелинда, която дойде да ми отвори. Нуждая се от стая. За тази нощ. Дзелинда беше едра жена, не толкова възрастна, колкото преждевременно застаряла от дебелина. Тя беше болна от подагра, имаше нездрави червени петна по бузите, сълзящи мътни сини очи, редки, изтощени, вечно разрошени русоляви коси, които изглеждаха като кълчища, но все пак в нейното изражение прозираше някаква чистосърдечна благост, подобна на отблясък от залязващото слънце върху мътна вода. «Имам стая», рече. «Сама ли си?» Да. Влязох, Дзелинда затвори вратата и тръгна пред мене,
поклащаща се ниска и широка в стария си пеньоар, с размъкнат кок и увиснали фиби. Апартаментът беше леден и тъмен като стълбището. И тук миришеше, но на нещо вкусно, приготвено в момента. Тък му готвя за вечеря, обясни тя, като се обърна и се усмихна. Дзелинда, която даваше стаи под наем на час, не знам защо ме обичаше, често, след редовните ми посещения, ме задържаше да поговорим, предлагаше ми сладкиши и ликьор. Беше неумъжена, никой никога не я бе обичал, защото още като млада се обезформила от излишните килограми, девствеността й се отгатваше по плахостта, любопитството и неловкостта, с които се осведомяваше за мене и похожденията ми. Чужда на завистта и коварството, Дзелинда според мене тайно съжаляваше, че никога не е правила нещата, които се вършеха в нейните стаи, и в ролята й на наемодателка прозираше не толкова пресметливост, колкото неосъзнато желание да не се чувства напълно изключена от забранения рай на любовните отношения. В дъното на коридора имаше две врати, които ми бяха добре познати. Дзелинда отвори лявата и първа влезе в стаята. Запали полилея в форма на три стъклени лалета и отиде да пусне шторите. Помещението беше голямо и чисто. Но чистотата сякаш безмилостно обвиняваше изхабената покъщнина, прокъсаните килимчета пред леглата, кръпките на памучната покривка, ръждясалите петна по огледалото, олющената кана и легена. Дзелинда застана пред мене и като ме гледаше, попита. Добре ли си? Чувствам се прекрасно. А защо не спиш у вас? Нямам желание. Да видим дали ще позная, с хитровато добродушен израз рече тя. Имаш някакво разочарование. Чакала си някого, а той не е дошъл. Може би. Я сега да видим дали съм права. Този някой е мургавият офицер, с когото беше последния път. Дзелинда неведнъж ми беше задавала подобни въпроси. Без да се замислям, с стиснато от мъка гърло, отговорих. Имаш право. Друго? Нищо, но убеди ли се, че веднага познавам. Още щом те погледнах, разбрах какво се е случило. Не бива да се сърдиш, щом не е дошъл, значи е имал някаква причина. Нали знаеш, че военните не са свободни? Не отвърнах нищо. Тя ме гледаше. Сетне колебливо, но сърдечно и ласкаво предложи. Съгласна ли си да ми правиш компания на масата? Имам хубава вечеря. Не, благодаря, бързо отказах. Вечеряла съм. Дзелинда ме изгледа и галевно ме тупна по бузата. После поверително, ала с надежда, както някои стари лели говорят на младия си племенник, каза. Ей, сега ще ти дам нещо, от което, разбира се, няма да се откажеш. Извади връзка ключове от джоба си и като ми обърна гръб, отиде до шкафа и отвори едно чекмедже. Облегната на масата, с разкопчано пълто и ръка на хълбука, наблюдавах Дзелинда как рови в дъното на чекмеджето. Спомних си, че Джизела често идваше тук с любовниците си и съжалих, че Дзелинда не й харесваше. Мене си ме обичаше, но не защото всички хора й допадаха. В края на краищата, помислих, на света няма само полицай, министерства, затвори и тем подобни жестоки и бездушни неща. Междувременно Дзелинда престана да тършува из чекмеджето. Затвори го внимателно, дойде при мене, сложи нещо върху покривката на масата и каза. Ето това, от което, разбира се, няма да се откажеш. Погледнах и видях пет цигари от хубавите, с позлатения филтър, шепа карамели, обвити в пъстри хартийки, и четири малки отцветени бадемови сладкиша в форма на плодове. Така добре ли е? Попита тя, като пак ме потупа по бузата. Да, добре е. Благодаря, смутено измънках. Няма защо. Ако се нуждаеш от нещо, моля те, извикай ме, не се притеснявай. Бях много объркана, останах сама и усетих как се сковавам от големия студ. Не ми се спеше, нямах желание да си легна, но пък нямаше какво друго да правя в мразовитата стая, където зимният студ, изглежда, се трупаше от години, както в църквите и по мазетата. Преди, когато идвах тук, такива проблеми не съществуваха. Аз и мъжът, който ме придружаваше, искахме само да легнем под завивката и взаимно да се стоплим. После половият акт ме поглъщаше и потапяше в магията си, въпреки че не изпитвах никакво чувство към изпросените си любовници. Струваше ми се невероятно, че съм била любена и съм любила в ледения въздух, край протритите килимчета пред леглото. Естествено възбудата на сетивата неизменно беше заблуждавала мене и партньорите ми, превръщайки в обични и близки абсолютно чуждите ни предмети. Хрумна ми мисълта, че ако вече не срещна Мино, моят живот ще заприлича на тази стая.
Погледнато обективно и без илюзии, в живота ми наистина нямаше нищо хубаво и съкровено, напротив, той всецяло бе изхабен, гаден и смразяващ, точно като стаята над Зелинда. Потръпнах и започнах да се събличам. Чершафите бяха студени и сякаш толкова просмукани от влага, че като си легнах имах чувството, че формата на тялото ми се отпечатва върху мокра глина. Постелята бавно се затопляше, а аз лежах и размишлявах. Случилото се с Сондзоньо ме разсея и се заех да анализирам причините и последиците от тази тъмна история. Естествено Сондзоньо мислеше, че аз съм го издала, и привидно всичко наистина беше срещу мене. Но само привидно ли? Припомних си думите му, струва ми се, че ме следят, и се запитах дали все пак свещеникът не е проговорил. Малко вероятно бе, но досега нищо не го опровергаваше. Замислена за Сондзоньо, си представях какво е станало у дома след моето бягство. Сондзоньо ме е чакал, изгубил е търпение и се е облякал, но двамата агенти са били на входа, той е извадил пистолета, стрелял е без предупреждение и е побягнал. И сега, както и преди, когато премислях престъплението му, представата за случилото се будеше у мене ненаситно и мрачно задоволство. Неведнъж фантазията ми рисуваше сцената на стрелбата, с увлечение се наслаждавах на детайлите й, защото в противоборството между агентите и Сондзоньо аз несъмнено с цялата си душа заставах на негова страна. Тръпнех от радост, когато виждах как раненият агент пада на земята, с въздишка на облегчение съзирах бягащия Сондзоньо, тревожно го следвах по стълбите и не се успокоих, докато той не изчезна далече в тъмната улица. Най-сетне се изморих от своеобразния филм и загасих лампата. Знаех отпреди, че леглото опира до вратата към съседната стая. Веднага щом загасих лампата, забелязах, че изкривените крила на вратата пропускат ивица светлина. Подпрях се с лакти на възглавницата, проврях глава между железните пръчки на горната табла и надзърнах през процепа. Не го правех от любопитство, тъй като предварително знаех какво ще видя и чуя през пролуката, по-скоро се страхувах от мислите и самотата си, които ме подтикваха по този начин да търся компания в другата стая. Абажурът на тавана осветяваше кръглата маса, в плътна сянка зад нея беше огледалото на гардероба, но доста време не се виждаше никой. Чувах разговора им, всички тия приказки и традиционни въпроси за родния град, възрастта, името ми бяха много добре познати. Гласът на жената беше спокоен и ясен, на мъжа, настойчив и развълнуван. Говореха в някои от ъглите на стаята, навярно вече бяха в леглото. От напрягането да зърна нещо тилът силно ме заболя и точно когато се готвех да се отдръпна, тя се появи и тръгна в полумрака към огледалото зад масата. Беше се изправила гърбом към мене, масата я закриваше, виждах я само от кръста нагоре. Сигурно бе много млада, под тежестта на къдравите коси гърбът и изглеждаше слаб. Кокалест, неизящен, с нездрава белота. Помислих си, че сигурно няма и 20 години, но навярно вече бе майка и гърдите й бяха увиснали. Вероятно бе едно от гладните, лошо гримирани и дрипави момичета, без шапки, често и без пълта, които, напъхали крака в ортопедични обувки, обикаляха горичките край гарата. Представях си, че когато се смее, венците й се оголват. Спонтанно и без да се замислям, си го въобразявах, защото нейното немощно голо гръбче ми вдъхваше симпатия, струваше ми се, че я обичам и прекрасно разбирам какво чувства в момента, докато се оглежда в огледалото. Гласът на мъжа грубо рече, мога ли да знам какво правиш? И тя се отдръпна от огледалото. За миг я зърнах в профил, с приведени рамене и отпуснати гърди, точно както си я бях представила. Жената се скри и след миг светлината изгасна. И в душата ми угасна неясното чувство, което видът и бе събудил, и отново бях самотна в голямото и все още ледено легло, сред пълната с захабени и студени предмети тъмна стая. Замислих се за двамата оттатък, които, преплели крака, щяха да заспят заедно. Тя щеше да се намести зад партньора си, да сгуши брада на рамото му, да го прегърне през кръста и да сложи длан на слабините му, а полурастворените и пръсти върху гънките на неговия корем щяха да приличат на корени, търсещи живот в дълбините на най-черната земя. Неочаквано си помислих, че аз съм като изкоренено и захвърлено на гладък каменен под растение и там трябваше да изсъхна и умра. Мино ми липсваше и само като помръднех ръка, имах чувството, че докосвам голямото и безлюдно ледено пространство, което ме обграждаше от всички страни и в чийто център бях се свила беззащитна и самотна. Мъчително и силно ми се прииска да се сгуша до Мино, ала него го нямаше,
Представих си, че съм вдовица, заплаках и пъхнала ръце под чершафите, се самозалъгвах, че го прегръщам. Не помня как най-сетне съм заспала. Винаги съм се радвала на дълбок и здрав сън, тъй както човек с апетит бързо се задоволява с храната пред него. И така на следващата сутрин най-напред едва ли не с изненада открих, че лежа в леглото в стаята на Дзелинда и един слънчев лъч, проникващ през шторите, осветява стената над възглавницата ми. Още не се бях разсънила, когато дочух, че телефонът в коридора звъни. Дзелинда отговори, произнесе името ми, после почука на вратата. Скочих по нощница и с боси крака изтичах. Коридорът беше празен, Дзелинда се беше върнала в кухнята и бе оставила слушалката на поставката. Мама питаше. Адриана, ти ли си? Да. Защо излезе? Тук се случиха такива неща. Можеше поне да ме предупредиш. О, какъв ужас! Да, знам всичко, бързо казах. Безсмислено е да говорим за това. Толкова се тревожех за тебе, продължи тя, а освен това тук е господин Диодати. Господин Диодати ли? Да, дойде съвсем рано сутринта и държи непременно да те види. Каза, че ще те чака у дома. Предай му, че тръгвам веднага. След минута идвам. Затворих телефона, изтичах в стаята и светкавично се облякох. Не се надявах, че тъй скоро ще освободят Мино, и като че ли бях по-малко щастлива, сякаш очаквах да го пуснат след няколко дни или седмица. Преждевременното му освобождаване ми се виждаше подозрително и волю-неволю се притеснявах. Всеки факт има свой смисъл, но смисълът на това бързо излизане от ареста ми убягваше. Успокоих се с мисълта, че Астарита незабавно е наредил да го пуснат, както ми беше обещал. Бях нетърпелива отново да видя Мино, а нетърпението винаги е щастливо изживяване, макар и малко тревожно. Привърших с обличането и за да не засегнат Дзелинда, взех цигарите, карамелите и сладките, които предишната вечер не бях докоснала, и отидох в кухнята да се сбогувам. Е, сега доволна ли си? Попита тя. Мина ли ти лошото настроение? Бях изморена, довиждане. Върви, да не мислиш, че не чух по телефона. Господин Диодати, я почакай, пини чашка кафе. Дзелинда продължаваше да говори, когато аз вече бях на стълбите. Свита в края на седалката, с ръце върху чантата, бях готова, щом таксито спре, моментално да сляза, защото се опасявах, че заради стрелбата на Сонзонио пред входа на блока ще има хора. Зададох си въпроса дали е уместно да се връщам вкъщи, тъй като Сонзонио всеки миг можеше да дойде за вендетата, но установих, че изобщо не ми пукаше. Ако той искаше да си отмъсти, това си беше негова работа, аз държах да видя Мино и бях решила занапред никога да не се крия, когато нямам вина. В блока не срещнах никого, нито пред входа, нито по стълбището. Нахълтах в голямата стая и видях, че мама шие до прозореца. Слънцето грееше ярко през мръсните стъкла, на масата домашната котка си ближеше краката. Мама веднага прекъсна работата си и се обърна към мене. Ето те най-сетне и тебе. Поне можеше да ми кажеш, че отиваш да викаш полицията. Каква полиция? Какви ги говориш? Щях да дойда с тебе. Поне заради страха. Не излязох, за да викам полицията, ядосано рекох. Просто излязох. Те са търсели друг. Явно онзи е имал нещо на съвестта си. Даже с мене не искаш да споделиш, с майчински укор ме погледна тя. Какво? Нима ще тръгна да разправям. Не можеш да ме накараш да повярвам, че си излязла и тъй, за нищо. Полицията наистина дойде няколко минути след като ти замина. Не е вярно, аз. В края на краищата добре направи. Такава измет обикаля наоколо. Знаеш ли какво каза единият агент? Това лице не е непознато за мене. Разбрах, че няма смисъл да я разубеждавам, тя вярваше, че съм излязла, за да предам Сонзонио, и нищо не можеше да се направи. Добре, добре, грубо я прекъснах. Ранения веднага ли го отведоха? Какъв ранен? Предадоха ми, че единият бил смъртно ранен. Зле са те осведомили. На единия агент куршум му отраска ръката. Самата аз го превързах, но той си отиде с собствените си крака. Ама да беше чула изстрелите, целият блок ехтеше. После ме разпитваха, отговорих, че нищо не знам. Къде е господин Диодати? Оттатък, в твоята стая. Позабавих се при мама, защото нещо ме възпираше да ида при Мино, сякаш предчувствах лошата новина. Излязох от голямата стая и тръгнах към спалнята.
Тя тънеше в мрак и преди още да сложи ръка на електрическия ключ, чух гласа на Мино от тъмнината. Моля те, не пали лампата. Порази ме особеният му мрачен тон. Затворих вратата, пипнешком се приближих до леглото и седнах в края му. Усетих, че Мино е легнал от към моята страна. Не ти ли е добре? Попитах. Чувствам се прекрасно. Изморен си, нали? Не, не съм изморен. Бях очаквала срещата ни да е съвсем друга. Наистина било вярно, че радостта и светлината са неделими. Струваше ми се, че в тъмното очите ми не могат да блестят, гласът ми да е весел, ръцете да се протегнат и да разпознаят любимите черти. Поизчаках и като се наведох над него, прошепнах. Какво ти се ще да правиш? Искаш ли да спиш? Не. Искаш ли да изляза? Не. А да стоя близо до тебе? Да. Искаш ли да легна до тебе? Да. Имаш ли желание, внимателно попитах, да се любим? Да. Неговият отговор ме изненада, защото, както съм споменавала, той никога не беше истински предразположен да ме люби. Изведнъж много се развълнувах и галевно добавих. Приятно ли ти е да се любиш с мене? Да. От сега нататък винаги ли ще ти е приятно? Да. И винаги ли ще бъдем заедно? Да. Не искаш ли да запаля лампата? Не. Нищо, ще се съблека в тъмното. С опияняващо чувство за пълна победа започнах да се събличам. Помислих, че през нощта, прекарана в затвора, Мино внезапно е разбрал, че ме обича и има нужда от мене. Но както ще се изясни, грешах, като приемах за истина, че между арестуването и внезапната му готовност има връзка, не проумявах, че в промяната на неговото поведение няма нищо, което да ме поласка или развесели. Ала в онзи момент не беше по силите ми да предположа друго. Като кон, дълго държан вързан, тялото ми неудържимо ме тласкаше към него и ако тъмнината и държанието на Миното преди малко ме възпираха, вече нямах търпение пламенно и с радост да го прилаская. Щом се приближих и се наведох да легна до Мино, той обгърна коленете ми с ръце и до кръв ме захапа по лявото бедро. Много ме заболя и бях убедена, че това охапване изразява отчаяние, сякаш не бяхме любовници, които бързат да се отдадат един на друг, а двама грешници, захвърлени от ненавистта, яростта и страданието в дъното на нов ад, където взаимно се разкъсват. Струваше ми се, че това продължава твърде дълго и наистина иска да откъсне парче месо с зъбите си. Едва ли не си пожелавах да го направи, защото чувствах, че макар и малко, Мино ме обича, но накрая не издържах, отблъснах го и приглушено рекох. Не дай! Какво правиш? Причиняваш ми болка? Така почти веднага настъпи краят на моето илюзорно чувство за победа. Докато се любехме, изобщо не проговорихме, но от поведението на Мино смътно долавях истинския смисъл на неговото отдаване. Едва по-късно щях да си го изясня напълно. Мино се интересуваше не от мене, а от онова у себе си, което го караше да ме желае, и по някакви лични причини той го оставяше да се разгърне до край, ето всичко. Аз както преди, така и сега не влизах в сметката, той не ме обичаше. Аз или друга жена, за него беше без значение, просто неизменно бях средство, с което Мино си служеше, за да се възнагради или накаже. Тези неща не ги мислех, по-скоро ги усещах с кръвта и плътта си, докато лежахме, както на времето предчувствах, че Сонзоньо е чудовище, преди да съм узнала за престъплението му. Ала аз обичах Мино и любовта ми надделя. Изненадаха ме яростта и ненаситността, които влагаше в желанието си, тъй скъперническо преди. Винаги бях смятала, че поради крехкото си телосложение, той се въздържа по здравословни причини. И когато едва що приключил, започна за трети път, не се стърпях и прошепнах. Нямам нищо против да продължиш, но внимавай да не ти прилошее. Стори ми се, че се изсмя и чух да шепне на ухото ми. Вече нищо не може да ми причини болка. Неговото вече ми направи кошмарно впечатление, даже удоволствието, което изпитвах в прегръдките му, почти рухна и нетърпеливо зачаках момента, в който ще можем да разговаряме и най-сетне да науча какво е станало. След любовния акт Мино изглежда се унесе в дрямка, но не заспа. Разумно поизчаках и с усилие, от което сърцето ми едва не спря, попитах. А сега би ли ми казал какво се е случило? Нищо не се е случило. И все пак нещо трябва да е станало. Той помълча и след това, като че ли говорейки на себе си, каза. Предполагам, че ти всъщност трябва да го знаеш.
Добре, стана следното. От 11 часа с нощ аз съм само един предател. Отговорът му ме смрази и не толкова думите, колкото тонът, с който бяха произнесени. Заекнах. Предатели? Защо? С присъщите си мрачна шеговитост и леден тон той отвърна. Господин Мино беше известен сред другарите си със своите непреклонни политически убеждения, с яростната си неприязненост. Господин Мино направо бе считан за бъдещ ръководител. Той беше сигурен, че при всякакви обстоятелства ще се умее да се отличи и почти си пожелаваше да бъде арестуван и подложен на изпитания. Да, защото господин Мино мислеше, че арестът, затворът и другите мъчения са част от живота на един политик, както моряшкият живот е немислим без продължителните пътувания по море, ураганите, корабокрушенията. Но при първото вълнение на моряка му стана зле като на страхлива женичка. Едва що изправен пред някакъв си полицай, без дори да изчака да го заплашат или измъчват, господин Мино издрънка всичко. Извърши предателство. И така, от вчера господин Мино заряза политическата кариера и влезе в другата, тъй наречената доносническа. Страхувал си се. Възкликнах. Не, навярно дори не съм се страхувал, веднага реагира той спокойно. Случи се същото, както в онази вечер, когато настояваше да ти обясня моите идеали. Съвсем ненадейно всичко престана да ме интересува. Онзи, който ме разпитваше, ми се стори почти симпатичен. Той мислеше, че е много важно да знае дадени неща, а в момента аз не смятах укриването им за важно и просто така ги казах. Или по-точно, като поразмисли, добави, прилежно, незабавно, бих казал дори с по-престараване, та той трябваше да охлажда ентусиазма ми. Сетих се за Астарита и се очудих, че се е видял симпатичен на Мино. Кой те разпитва? Не го познавам. Млад плешив мъж, с жълтеникаво лице, черни очи, много добре облечен. Вероятно висш служител. И ти се стори симпатичен. Не потиснах възклицанието си, разпознала по описанието Астарита. В тъмнината Мино се изсмя до ухото ми. Спокойно. Не той лично, а работата му. Е, да, когато не приемеш или не умееш да бъдеш такъв, какъвто трябва да си, излизаш извън собствените си рамки. Нима не съм син на богат собственик? И нима онзи мъж с дейността си не защитава моите интереси? Разпознахме се, ние принадлежим към една и съща класа, обединява ни обща кауза. Ти какво си въобрази? Че лично към него съм изпитал симпатия ли? Не, не, към длъжността му. Съзнавах, че му плащам, за да ме защитава, и че като господар стоя над него, макар да бях насреща му като обвиняем. Мино се смееше с приличащ на кашлица смях, който ужасно дразнеше слуха ми. Схванах, че е станало нещо твърде тъжно и че целият ми живот отново е под въпрос. След минута Мино додаде. Може би сам се клеветя. Аз говорех, защото ми беше безразлично дали ще премълча. Освен това изведнъж всичко ми се стори абсурдно, без значение и престанах напълно да разбирам нещата, в които трябваше да вярвам. Престана да разбираш ли? Машинално повторих. Да, по-конкретно, разбирах, както и по-настоящем, думите, но не и смисъла, който те отразяват. Как е възможно да се страда заради думите? Те са само звуци, все едно да бъде вкарано магаре в затвора заради рева му или някое колело, задето скърца. Думите нямаха никаква стойност за мене, струваха ми се безсмислени и неразличими. Той искаше думи и аз му дадох толкова, колкото пожела. Е, тогава, не се стърпях и възразих, щом са били само думи, какво ти пука? Да, но, уви, щом са произнесени, те престават да бъдат думи и се превръщаха в факти. Защо? Защото започнах да страдам, защото се разкаях, че съм ги изрекал, защото усетих, осъзнах, че произнасяйки ги, те са се превърнали в онзи факт, който се нарича предателство. Тогава защо ги наговори? Той бавно отвърна. А защо човек говори на сън? Може би съм спал, но сега се пробудих. Въртеше, случеше, все се връщаше в изходната точка. Сърцето ме прободе и с мъка казах. Може погрешно да си останал с впечатлението, че си издал кой знае какво, а после да излезе, че не е така. Не, не греша, кратко отвърна той. Замълчах, сетне попитах. А твоите приятели? Кои? Тулио и Томазо. Не знам за тях, с преднамерено равнодушие отвърна той. Ще ги арестуват. Не, няма да ги арестуват. Възкликнах. Надявах се естествено,
че Астарита няма да се възползва от моментната слабост на Мино. Едва при въпроса за арестуването на Тулио и Томазо осъзнах цялата тежест на ситуацията. Защо да не ги задържат? Назовах имената им, няма причини да не ги арестуват. О, Мино! Нездържано и тревожно възкликнах. Защо си го направил? И аз това се питам. Но ако не ги арестуват, подех след малко, залавяйки се за последната надежда, няма нищо непоправимо. Те никога няма да узнаят, че ти. Да, но аз винаги ще го знам, прекъсна ме той. Винаги ще помня, че не съм предишният Мино, а друг човек, на когото, в момента, когато проговарях, дадох живот, както майката дава живот на детето, раждайки го на белия свят. За съжаление, този човек сега не ми харесва. Там е цялата беда. Има съпрузи, които убиват собствените си жени, защото повече не могат да понасят съвместния живот. Мисля, че у мен по същия начин съжителстват двама души, които смъртно се ненавиждат. А приятелите ми сигурно ще ги задържат. И да не беше проговорил, пак щеше да си на свобода, невъздържано казах, а тях не ги грози никаква опасност. Накратко му разказах историята на моите отношения с Астарита, намесата ми в негова полза и обещанието, което Астарита бе дал. Без да продума, той ме изслуша. От хубаво по-хубаво. Значи дължа свободата си не само на моето предателско усърдие, но и на любовната ти връзка с полицая. Не говори така, Мино. Но съм доволен, додаде след миг, че другите ще се измъкнат. Поне това няма да ми тежи на съвестта. Виждаш ли сега, оживено попитах, каква е разликата между вас? Твоите приятели дължат свободата си на тебе и на факта, че Астарита е влюбен в мене. Пардон. С една разлика, те не са предатели. Кой ти каза? Надявам се. Обикновено, когато бедата е обща, по-лесно се понася. Ще се държиш така, като че ли нищо не е станало, настоях. Ще се върнеш при тях и ще си мълчиш. Какво те интересува? Всеки може да изпадне в момент на слабост. Да, но не на всички им се случва да умрат и независимо от това да са живи. Знаеш ли какво стана в мига, в който проговорих? Мъртъв съм, просто мъртъв, мъртъв завинаги. Мъката, която притискаше сърцето ми, беше непоносима и избухнах в сълзи. Защо плачеш? Попита той. Заради нещата, които приказваш, още по-силно захлипах аз, че си мъртъв. Толкова се страхувам. Не ти се нрави, че си смъртвец ли? Шеговито запита Мино. Не е така ужасно, както изглежда. Изобщо не е ужасно. Аз съм мъртъв по особен начин. Що се касае до тялото ми, съм съвсем жив. Докосни ме, жив съм. Дърпаше ръката ми, принуждавайки ме да го пипна, най-сетне я постави върху слабините си и я притисна. Жив съм навсякъде. Карам те да се увериш, доколкото те засяга, че съм по-жив от всякога. Не бой се, преди, когато бях жив, се любехме малко, а сега, откакто съм мъртъв, ще се любим много по-често. С яростна погнуса той блъсна неподвижната ми длан. Закрих лицето си с ръце и буйно дадох изблик на насъбраната мъка. Искаше ми се да плача непрестанно и безкрайно, защото се страхувах от момента, в който сълзите щяха да секнат и с празна глава глупаво щях да се изправя пред същите проблеми, които предизвикаха сълзите ми. Мигът настъпи, изтрих с чершафа мокрото си лице и се втренчих в мрака с широко отворени очи. Тогава чух Мино нежно и сърдечно да ме пита. Я да видим според тебе какво би трябвало да правя. Светкавично се обърнах, силно се притиснах до него и допирайки устните му, заговорих. Не мисли за това, не се занимавай вече с него. Станалото, станало. Това ще правиш. И по-нататък. Ще продължиш да учиш, ще вземеш диплома. Когато се дипломираш, ще се върнеш в родния си град. Нищо, че няма да те видя повече, поне ще знам, че си щастлив. Ще започнеш работа, като му дойде времето ще се ожениш за момиче от твоя край и среда, което истински ще те обича. Какво те интересува политиката? Ти не си създаден за политика, сгрешил си, че си се захванал. Всеки може да допусне грешка, някой ден ще ти се вижда чудно, че си се занимавал с такива работи. Мино, аз наистина те обичам. Друга на мое място нямаше да се съгласи да се раздели с тебе, но ако е необходимо, още утре замини. Що ме нужно, няма да те виждам повече. Стига ти да си щастлив. Но аз, ясно и съвсем тихо изрече той, никога няма да бъда щастлив. Аз съм предател. Не е вярно. Рязко се възпротивих.
Изобщо не си предател. И да си, пак можеш да бъдеш много щастлив. Има хора, които са извършили най-тежки престъпления, а са изключително щастливи. Вземи мене, например. Като се каже уличница, човек си представя кой знае какво, пък съм жена като останалите. И понякога съм щастлива. През последните дни, горчиво допълних, бях много щастлива. Беше щастлива. Да, много. Предчувствах, че няма да продължава така и наистина, при тези думи ми се приплака, но се овладях. Представял си си, че си по-различен. Станалото, станало. Приеми го и бъди такъв, какъвто си, изведнъж ще се убедиш, че всичко е разрешимо. Всъщност страдаш от случилото се, защото се срамуваш и се боиш от мнението на околните, на приятелите си. Ами престани да се срещаш с тях, ще се запознаеш с нови хора, светът е голям. Ако те обичат достатъчно, ще разберат, че наистина е било миг на слабост. Ще бъдеш с мене, аз те обичам, разбирам те и действително не те осъждам, и високо заявих, и хиляди пъти по-лошо нещо да беше направил, пак щеше да си бъдеш моят мино. Той нищо не каза. Продължих. Знам, аз съм бедно и необразовано момиче, но схващам някои неща по-добре от твоите приятели, дори от тебе. Познато ми е чувството, което изпитваш. Първия път, когато се срещнахме и ти не ме докосна, си втълпих, че ме презираш. Изведнъж загубих вкус към живота, бях много нещастна, исках да се променя, но същевременно съзнавах, че е невъзможно и все ще съм си такава. Изгаряше ме противен срам, мъчеха ме досада и отчаяние, чувствах се вкоченена, ледена, неподвижна и на моменти имах желание да умра. После един ден излязох с мама и случайно влязох в църква. И там, докато се молех, ме осени мисълта, че всъщност няма за какво да се срамувам. Щом съм създадена такава, значи Бог го е пожелал и аз не бива да се противя на съдбата, а покорно и с доверие да я приема, а щом ти ме презираш, значи вината е твоя, не моя. Толкова неща минаха през ума ми тогава, че накрая скръпта ми се разсея и отново станах весела и жизнена. Мино пак се изсмя смразяващо и каза. Значи аз би трябвало да приема направеното, да не се обръщам назад. Да приема онова, което съм станал, и да не се осъждам. Хе-ме, може би в църквата някои неща са възможни, но извън нея. Ами иди на църква, предложих, залавяйки се за тази нова надежда. Не, няма да отида. Не съм вярващ и в църквите се отекчавам. А и що за разговор е това? Той продължи да се смее, сетне изведнъж престана и като ме хвана за раменете, яростно ме раздруса, крещейки. Ти не разбираш ли какво съм направил? Не разбираш ли? Толкова силно ме разтърсваше, че дъхът ми секна, после ме блъсна назад, чух, че скочи от леглото и започна да се облича в тъмното. Не пали лампата. С заплашителен тон ми нареди той. Трябва да свикна да се гледам в лицето, но за сега е още рано. Мисли му, ако запалиш лампата. Не се осмелявах дори да дишам. Накрая го попитах. Отиваш ли си? Да, но ще се върна, отвърна той и ми се стори, че се засмя. Не бой се, ще се върна. И една добра новина. Направо ще дойда да живея при тебе. Тук, при мене? Да, но няма да ти досаждам. Ти ще си живееш както винаги. И добави, с парите, които моето семейство ми праща, ще можем да живеем и двамата. С тях си плащах пансиона, но за двама души в къща са достатъчни. Идеята му да заживее у дома ми се видя по-скоро странна, отколкото приятна. Не посмях да кажа нищо. Мино мълчаливо се облече в тъмнината. Ще се върна тази нощ, каза. Чух как отвори вратата, излезе и я затвори. Седях с широко отворени очи в мрака. 10-та глава, още същия следобед, както ме посъветва Астарита, отидох в районния полицейски участък да дам свидетелски показания за Сондзоньо. Направих го с голямо отвращение, защото след случилото се с Мино всичко свързано с полицията и полицаите ми беше противно до смърт. Вече почти се бях примирила, че за известно време животът ми ще бъде напълно безсмислен. Чакахме те сутринта, каза комисарят, като обясних каква е причината за посещението ми. Той беше добър човек, познавах го от години, но отскоро забелязах, че макар да бе глава на семейство и вече попрехвърляше 50-те, изпитва към мене нещо повече от обикновена симпатия. В паметта ми се бяха запечатали неговият голям боксьорски нос и меланхоличният израз. Косите му вечно бяха разрошени, а очите притворени, сякаш току-що е станал от сън. Ярко-сини на цвят,
те като че ли надничаха зад маска, защото лицето му бе едро, розово, грапаво и наподобяваше огромен портокал с оскъдна сърцевина. Отговорих, че не съм успяла да дойда по-рано. Иззад приличащото на портокалова кора лице комисарят ме изгледа с сините си очи и с очакване попита. Е, как се казва? Не знам. Хайде, знаеш. Честна дума, уверих го, слагайки ръка на сърцето си. Спря ме на улицата. Наистина ми се видя, че има нещо странно в държанието му, но не обърнах внимание. А той как се оказа само вас, без тебе? Имах една неотложна среща и го оставих. Обаче той е помислил, че си излязла, за да викнеш полиция, известно ли ти е? И е извикал, че си предателка. Да, знам. И че ще ти плати за това. Бъди спокоен. А не си ли даваш сметка, попита, поглеждайки ме крадешком, че той е опасен човек и за да си отмъсти за твоето предполагаемо предателство, утре може да те застреля, както е стрелял срещу агентите? Разбира се, че си давам сметка. Тогава защо не искаш да ми кажеш името му? Ще го арестуваме и ще бъдеш спокойна. Щом казвам, че не го знам. Хубава работа, нима трябва да се интересувам от имената на всички мъже, които водя вкъщи. Обаче, той внезапно театрално понижи глас и като се наведе напред, рече, ние го знаем. Познах, че е ловка, и отвърнах спокойно. Щом го знаете, защо ме тормозите? Арестувайте го и да не говорим повече. Комисарят мълчаливо ме поизгледа, забелязах, че неговият колеблив и смутен поглед се забива по-скоро в тялото, отколкото в лицето ми, и долових, че неочаквано и против волята му, отдавнашното желание изместило професионалното усърдие. И за друго не се съмняваме, продължи той, що ме стрелял и е побягнал, е имал причина да го направи. А, в това и аз съм сигурна. Но ти знаеш причините. Не. Щом не му знам името, как искате да знам останалото? Ние прекрасно знаем останалото. Говореше машинално, сякаш замислен за друго и бях убедена, че всеки миг ще се изправи и ще дойде при мене. Прекрасно знаем всичко и ще го пипнем. Въпрос на дни, а може би на часове. Толкова по-добре. Както предполагах, комисарят се изправи, обиколи бюрото, приближи се до мене, хвана с ръка брадичката ми и рече. Хайде, хайде, ти знаеш всичко, но не искаш да кажеш. От какво се страхуваш? От нищо не се страхувам, отговорих, и нищо не знам. Махнете си ръцете. Хайде, хайде. Повтори той, но се върна, седна зад бюрото и продължи. Имаш късмет, че си ми симпатична и съм сигурен, че си добро момиче. Известно ли ти е друг какво би направил, за да те принуди да говориш? Ще те задържи задълго или ще те интернира в Сан-Галикано? Изправих се и заявих. Е, имам работа. Ако нямате да ми кажете нищо повече. Тръгвай, но внимавай с посетителите, политически и други. Престорих се, че не съм чула последните му думи, които той произнесе с явен намек, и бързо напуснах отвратителния му кабинет. По улицата пак се замислих за Сон Дзоньо. Комисарят потвърди подозренията ми, Сон Дзоньо бе убеден, че съм го издала и искаше да си отмъсти. Много се страхувах, но не за себе си, а за Мино. Ако Сон Дзоньо го сваряше с мене, нямаше да се поколеба и феростта си щеше да убие и него. Трябва да призная, че мисълта да умра с Мино дори ме привличаше. Струваше ми се, че виждам сцената. Сон Дзоньо стреля, аз се хвърлям между тях, за да защитя Мино, и куршумът ме улучва. Не ми беше неприятно да си представям, че Мино също е ранен и умираме заедно, смесвайки кръвта си. Все пак смятах, че да бъдем убити едновременно и от един и същ човек не е тъй привлекателно, както да се самоубием заедно. Съвместното сбогуване с живота ми изглеждаше достоен край за една силна любов. Това беше като да откъснеш цвете, преди да е повехнало, или да потънеш в мълчание след слушането на божествена музика. Нерядко бях мислила за самоубийство, което спира времето, преди то да е разрушило и отровило любовта, желано и извършено по-скоро от силни чувства, а не заради нетърпимата болка. В миговете, когато смятах, че най-силно обичам Мино, почти се страхувах, че занапред няма да го обичам толкова и мисълта за нашето двойно самоубийство ме спохождаше със същата спонтанност, с която го целувах и милвах. Никога не бях споделяла това с Мино, защото съзнавах, че, за да се самоубием, е необходимо да се обичаме еднакво. Той не ме обичаше или ако ме обичаше, не бе до толкова, та да пожелая да умре.
Навела глава, напрегнато размишлявах върху тези неща по пътя към къщи. И ето неочаквано ми се зави свят, придружен с гадене и страхотна болка по цялото тяло. Едва успях на време да вляза в млечния бар. Бях на няколко крачки от дома, но нямах сили да извървя малкото разстояние, без да се строполя на земята. Седнах на масичката до стъклената врата и съсипана от болката, затворих очи. Ужасно ми се гадеше, главата ми бе замаяна и усещанията ми се засилваха от ароматната пара на машината за кафе, някак странно чужда и неприятна. По ръцете и лицето си чувствах умерената топлина на затворената и затоплена зала, но въпреки това ми беше много студено. Барманът, който ме познаваше, извика зад тезгяха: едно кафе, госпожице Адриана. Кимнах му с глава, без да отварям очи. Най-сетне се съвзех и изпих кафето, което той остави на масата. Право да си кажа, не беше за първи път, от известно време изпитвах болката, но досега тя беше слаба, като предупреждение. Не обръщах внимание, защото мъчителните и неочаквани събития ми пречеха да се съсредоточа върху нея. Но сега като поразмислих и я свързах с закъснението на цикъла ми през този месец, бях уверена, че подозренията, които имах напоследък, неизменно изтласквани в по-тъмните зони на съзнанието ми, отговарят на реалността. Естествено, няма съмнение, внезапно проумях, чакам дете. Платих кафето и излязох. Чувствата, които изпитах, бяха тъй сложни, че и до днес, след толкова време, не ми е лесно да ги опиша. Вече споменах, че едно зло никога не идва само и новото събитие, което по друго време и при други обстоятелства щях да посрещна с радост, в тази ситуация приех като истинско нещастие. Но аз съм устроена така, че нещо все ме подтиква да търся доброто и у най-неприятните неща. В случая не бе трудно да го открия, той присъщо на всяка жена, когато разбере, че е бременна и сърцето й се изпълва с радост и надежда. Вярно, детето ми щеше да се роди в по-неблагоприятни условия от онези, които би могло да има, но завинаги щеше да си е мое, аз щях да съм го родила, отгледала и да му се радвам. Детето си е дете, рекох си, и никаква бедност, лоши обстоятелства или несигурно бъдеще не са в състояние да попречат на една жена, колкото отритната и неподготвена да е, да се радва при мисълта, че ще го роди. Тези мисли ме успокоиха и след краткотрайната тревога отново, както обикновено, се успокоих и обнадеждих. Кабинетът на младия лекар, който ме беше прегледал, когато мама ме завлече в нощната аптека, за да разбере дали съм правила любов с жено, се намираше през няколко къщи от млечния бар. Реших да отида и да го помоля да ме прегледа. Стана бързо, в чакалнята нямаше никой, докторът прекрасно ме познаваше и ме прие сърдечно. Веднага щом затвори вратата, спокойно му съобщих. Докторе, почти съм сигурна, че съм бременна. Той започна да се смее, защото знаеше с какво се занимавам, и попита. Неприятно ли ти е? Съвсем не, дори напротив. Да видим. Зададе ми няколко въпроса във връзка с неразположението ми, после ме накара да легна върху кушетката, прегледа ме и усмихнат потвърди. Този път няма съмнение. Бях доволна и наистина се радвах, че предположението ми е вярно. Знаех си, дойдох, за да съм съвсем сигурна. Е, можеш да бъдеш абсолютно сигурна. Той искрено ми симпатизираше, потриваше с задоволство, сякаш бе бащата, и развеселен пристъпваше от крак на крак. Мъчеше ме друго съмнение и исках да бъда наясно. Попитах. А от колко време? Хе, почти 2 месеца. Малко повече или по-малко. Защо? Искаш да знаеш от кого е. Знам го. Тръгнах към входа. Ако се нуждаеш от нещо, заповядай при мене, рече той, като ми отвори вратата, а когато му дойде времето, ще направим така, че детето да се роди при възможно най-добрите условия. И той като комисаря имаше слабост към мене. Но за разлика от комисаря, докторът ми харесваше. Беше, както вече съм го описвала, хубав младеж, много мургав, здрав, мъжествен, с черни мустаци, блестящи очи, бели зъби, жизнен и весел. Често, почти на всеки 15 дни, ходех при него с молба да ме прегледа и 2-3 пъти от благодарност, тъй като не искаше да му плащам, се бях съгласила да се любим на същата кушетка, покрита с импрегнирана тъкан, където ме преглеждаше. Той беше тактичен и като се изключат някои добродушни шеги, никога не ми се налагаше. Даваше ми съвети и имах впечатление, че по свой начин е малко влюбен в мене. Бях казала, че знам кой е бащата на детето ми.
В действителност все още не бях сигурна, а по-скоро инстинктивно се догаждах. Ала по-късно, като преброих дните и разнищих спомените си, подозрението ми се превърна в сигурност. Припомних си за онази смесица от привличане и ужас, която точно преди 2 месеца, в тъмната ми спалня, бе предизвикала спонтанния ми вик на агония и наслада и бях напълно сигурна, че единствено Сонзоньо може да е бащата. Несъмнено, беше страшно да знаеш, че ще имаш рожба от безчувствен и жесток убиец като него, защото опасенията, че е възможно детето да наследи чертите и нрава му, бяха основателни. Същевременно в бащинството на Сонзоньо имаше някаква справедливост. Сред многото мъже, които без никакво чувство бяха правили любов с мене, само той истински ме бе имал, и то до дълбините на плътта ми. Фактът, че изпитвах вледеняващ страх от него и бях принудена да му се отдам, не опровергаваше, напротив, потвърждаваше колко цялостно и пълно ме бе притежавал. Нито Джино, нито Астарита, нито Мино, към когото питаех съвсем различна страст, не бяха пробудили у мене ненавистното усещане, че съм тяхна законна собственост. Всичко това ми се виждаше странно и в същото време плашещо, ала какво да се прави, чувствата са единственото нещо, което не може нито да се отрече, нито да се опровергае, нито пък в известна степен да се анализира. Стигнах до извода, че за любовта са необходими едни мъже, за зачеването, други, и щом е справедливо да имам дете от Сонзоньо, не по-малко справедливо бе да го мразя и отбягвам, а да обичам Мино, както беше. Замислена за живота, който вече носех в утробата си, бавно изкачих стълбите и щом влязох в коридора, чух някакъв разговор в голямата стая. Надникнах и с изненада съзрях Мино, заел централното място до масата, да разговаря с мама, която седеше край него и се канеше да шие. Светеше само подвижният абажур и голяма част от стаята оставаше в мрак. Добър вечер, вяло рекох, като се приближих. Добър вечер, добър вечер, с неприятен и потрепващ глас отвърна Мино. Загледах го в лицето и като видях, че очите му блестят, бях сигурна, че е пиян. В края на масата имаше покривчица и прибори за двама, сетих се, че вторият прибор е за Мино, защото знаех, че мама обикновено се храни сама в кухнята. Добър вечер, повтори той. Донесох си куфарите от татъкса. Даже се сприятелих с майка ти. Нали се разбираме чудесно, госпожо? Усетих, че от саркастичния му и мрачно шеговит тон ми прималява. Отпуснах се на един стол и за миг затворих очи. Чух мама да отговаря. Вие казвате, че се разбираме. Ама щом говорите лошо за Адриана, никога няма да се разберем. Какво съм казал? С престорено очудване възкликна Мино. Че Адриана е създадена за живота, който води, че е добре в живота. Какво лошо има? Обаче не е вярно, отвърна мама. Тя не е създадена да живее така. С нейната красота заслужаваше нещо по-добро, много по-добро. Знаете ли, че Адриана е едно от най-хубавите момичета в квартала, та да не кажа в Рим? Виждам аз как толкова по-грозни от нея имат късмет, а Адриана е хубава като кралица и пак нищо. Но аз знам защо. Защо? Защото е прекалено добра. Затова. Защото е хубава и добра. И да беше хубава и лоша, щяхте да видите колко различно щяха да й тръгнат нещата. Хайде стига. Намесих се отекчена от спора и ми предимно от тона на Мино, който, изглежда, се подиграваше с мама. Гладна съм. Още ли не е готово? Ей сега, мама остави това, което шиеше на масата, и бързо излезе. Станах и я последвах в кухнята. Какво, на пансион ли ще го вземем? Измърмори тя, щом се приближих до нея. Дойде като господар, сложи си куфарите в твоята стая, даде ми пари за покупки. Не си ли доволна? Предпочитам предишното. Е, не забравяй, че сме годеници. Временно е, въпрос на дни, няма вечно да стои тука. Наговорих и други подобни неща, за да я успокоя, целунах я и се върнах в стаята. Дълго ще помня първата вечеря на Мино у дома. Той постоянно се шегуваше, докато се хранеше с завиден апетит. Но неговите шеги изглеждаха по-студени от лед и по-кисели от лимон. Беше ясно, че една единствена мисъл е обсебила съзнанието му, тя беше като трън в плътта, а шегите само го раздвижваха, забиваха още по-дълбоко и болката се подновяваше. Мино беше угрижен от казаното пред Астарита, не бях виждала по-разкаян за грешката си човек.
За разлика от нещата, на които като дете бяхме учили свещениците, че разкаянието заличавало вината, неговото разкаяние изглеждаше безкрайно, безизходно и безпредметно. Разбирах, че страда ужасно, с него и аз изстрадвах в същата степен, дори повече, защото допълнително се измъчвах, че съм безсилна да разсея мъката му или поне да я облегча. Мълчаливо изядохме първото ястие. После мама, която стоеше права и ни сервираше, подхвърли нещо за цената на месото и мино вдигна глава. Не се притеснявайте, госпожо. От сега нататък аз ще поема тия грижи. В най-скоро време ще получа добро място. Като чух вестта, се обнадеждих. Мама попита. Какво място? Пост в полицията, отвърна мино съкрушен, но с изключителна сериозност. Ще ми го осигури един приятел на Адриана, господина Старита. Оставих ножа и вилицата и го загледах напрегнато. Мино продължи. Открили са, че притежавам отлични качества за полицията. Ще го бъде, рече мама, ама на мене никога не са ми харесвали полицаите. И синът на перачката, дето живее под нас, стана агент. Знаете ли какво са му казали ония младежи, дето работят до магазина за цимент? Стой на страна, защото повече не те познаваме. Пък и са зле платени, тя сви устни, вдигна чиниите и му предложи подноса с месото. Имам предвид друго, отвърна мино, докато си сипваше. Става въпрос за отговорен пост. Деликатен, таен. По дяволите, не съм учил на вятъра. Агенти стават бедняците, а не хора като мене. Ще го бъде, повтори мама. Я вземи това, добави тя и бутна най-голямото парче месо в чинията ми. Не ще го бъде, а е, каза мино. Помълча, сетне продължи. На правителството е известно, че навсякъде има злонамерени хора. Не само сред бедните класи, а и сред богатите. За да бдим над богаташите, са ни необходими възпитани хора, които говорят и се обличат като тях, имат същите обноски, изобщо умеят да печелят доверието им. Моята работа ще е такава. Ще ми плащат добре, ще живея в първокласни хотели, ще пътувам в спални вагони, ще се храня в най-реномираните ресторанти, ще се обличам при нашумял шивач, ще ходя на луксозните плажове и в най-прочутите планински курорти. По дяволите, за какъв ме вземате? Мама го гледаше с отворена уста. Този разкоши е за слепи. В такъв случай, каза тя, въобще не възразявам. Бях се навечерила. Изведнъж почувствах, че нямам сили да присъствам на мрачната комедия. Изморена съм, казах рязко. Отивам оттатък. Станах и излязох от стаята. В спалнята седнах правите на леглото, покрих лице с ръце и мълчаливо заплаках. Сълзите се стичаха между полурастворените ми пръсти. Мислех за мъката на мино и за детето, което щеше да се роди, и ми се струваше, че тези две неща, мъката и детето, растат сами, зависят от неподвластната ми сила, живи са и нищо не може да се направи. След малко мино влезе, веднага станах и тръгнах из стаята, за да не види на сълзените ми очи и да имам време да ги избърша. С запалена цигара той се хвърли по гръб на леглото. Седнах наблизо и го помолих. Мино, моля те, не разговаряй повече така с мама. Защо? Защото тя нищо не разбира, но аз разбирам. При всяка дума сякаш забиваш игла в сърцето ми. Той не отговори, мълчаливо продължи да пуши. Извадих от чекмеджето една моя блуза, взех игла и копринени конци, седнах на леглото край лампата и без да продумвам, почнах да шия. Не ми се разговаряше, защото се опасявах, че мино пак ще се върне към старата тема и се надявах, че тишината ще разсее мислите му. Шиенето изисква напрягане на зрението, но умът остава свободен, както знаят всички жени от този занаят. Докато работех, мислите стремително кръстосваха съзнанието ми, сякаш иглата, с която бързо прокарвах и издърпвах конеца, зашиваше някакво скъсано крайче на ума ми. Изживявах ми новия кошмар и мислех единствено за онова, което бе казал преда старита и за последиците. Стремях се да насоча вниманието си другаде, защото се боях, че ще му внуша собствените си мисли и неволно ще засиля мъката му. Исках да се съсредоточа върху нещо весело, светло и приятно и посветих всичките си душевни сили на детето, което щеше да се роди, то всъщност бе единственият радостен лъч в ужасно тъжния ми живот. Представях си как ще изглежда, когато навърши 2 или 3 годинки, най-хубавата възраст, тогава децата са най-сладки и мили, замислих се какво ще прави, какво ще говори, как ще го възпитавам и наистина,
Както бях се надявала, се разведрих и за миг забравих Мино и неговите тързания. Свърших с шиенето на блузата, взех нещо за кърпене и ми хрумна, че през следващите дни мога да започна да шия дрехи на детето и да облегча дългите напрегнати часове, които ми предстояха с Мино. Ала трябваше да намеря обяснение, не биваше да допусна той да разбере. Реших да му кажа, че го правя за съседката, която също чакаше дете. Предлогът бе подходящ, защото вече бях говорила за нея пред Мино и бях споменала, че е много бедна. Олекна ми и неусетно си затенаниках. Макар гласът ми да не е силен, пея вярно и имам добър тембър. Запях модната по онова време песен Тъжната вила. Когато вдигнах поглед, за да откъсна с зъби конеца, видях, че Мино ме наблюдава. Помислих си, че може да ме упрекне, задето пея в толкова тежък за него момент. Той ме гледаше, после рече: «Попей още. Приятно ли ти е, че пея?» «Да. Но аз не пея хубаво.» «Няма значение.» Продължих да шия и запях отново. И аз като всички момичета по света имах свой репертуар, спомнях си и песничките от детството. Подхващах песен подир песен. Най-напред тихичко, после се увлякох и запях високо, с цялото чувство, на което съм способна. Песен след песен следваха и докато пеех една, вече мислех за следващата, която ще подхвана. С спокойно лице Мино ме слушаше и аз бях щастлива, че съм го откъснала от угризенията му. Но същевременно си спомнях как като малка си изгубих някаква играчка, към която бях силно привързана, и цял ден не престанах да плача, а мама, за да ме утеши, ми бе изпяла малкото песнички, които знаеше. Тя пееше фалшиво, но първоначално бях се разсеяла и заслушала като Мино. Ала в следващия миг горчивата мисъл за изгубената играчка отблъсна отровното питие на забравата, което мама ми предлагаше с това своеобразно уговаряне, и мъката ми стана още по-непоносима. Внезапно бях избухнала отново в плач, с изчерпано търпение мама бе загасила лампата и бе излязла, оставяйки ме да се наревя на спокойствие в леглото. Бях убедена, че след временното успокоение от моите песни с повърхностен и сантиментален текст, Мино пак щеше да почувства предишната, дори по-силна и изгаряща мъка. Пеех близо час, когато той грубо ме прекъсна с думите: «Стига вече!» Започнах да се отекчавам. Сгуши се в леглото и ми обърна гръб. Бях предвидила грубостта му и не се огорчих кой знае колко. А и вече очаквах само неприятности, обратното щеше да ме изненада. Станах и прибрах закърпените дрехи. Безмълвно се съблякох, повдигнах завивката и се пъхнах в леглото, на свободното място. Дълго лежахме опрели гърбове, без да говорим. Знаех, че не спи, знаех и над какво размишлява и това предизвикваше рой мрачни и отчаяни мисли в главата ми. Лежах настрани, втренчила поглед в ъгъла на стаята. Виждах единия от двата куфара, които бе донесъл от дома на вдовицата Медолаги, стар, от жълта кожа, налепен с пъстроцветни етикети на различни хотели. Имаше един етикет с синя морска ивица, голяма розова скала и надпис Капри. В тъмната спалня, на фона на зацапаните и изтъркани нощни шкафчета, светло-синята ивица ми изглеждаше като светлееща пролука, през която надниквах към далечното море. Внезапно ме обзе носталгия по тъй игривото, живо море, в което и най-ръждясалият и безформен предмет се изглажда, окръгля, изтънява, става чист и хубав. Винаги съм обичала морето, макар не точно домашното и претъпкано море на Остия, и винаги, когато видях морето, усещах вълност, омайваща не толкова очите, колкото слуха ми, сякаш по вълните му неспирно се носеха звуци на омагьосваща и неземна музика. Силно закопнях за морето с прозрачните му вълни, които освен тялото, като че ли пречистваха и душата ми от съприкосновението с тях, тя ставаше лека и радостна. Казах си, че ако успея да заведа Мино на море, може би безбрежността и вечният грохот щяха да породят промяната, за която само любовта ми не стигаше. Ненадейно го попитах: «Би ли си в Капри?» «Да», отговори той, без да се обърне. «Хубаво ли е там?» «Изключително хубаво.» «Слушай», рекох, като се обърнах и обвих ръце около шията му, «защо не отидем в Капри? Или на друго място край морето? Докато сме тук, в Рим, постоянно ще мислиш за неприятни неща. Но ако смениш мястото и въздуха, сигурна съм, че ще преценяваш всичко по-различно. Ще изникнат толкова нови неща, които сега ти обягват. Сигурна съм, че ще ти се отрази много добре.» Той не отговори веднага, изглежда размисляше. «Няма нужда от ходене на море.
И тук бих могъл, както казваш, другояче да погледна на нещата. Достатъчно е да приема, според съветите ти, онова, което съм направил, и незабавно пак ще започна да се наслаждавам на небето, земята, на тебе, на всичко. Да не мислиш, че не знам, че светът е хубав. Ами тогава, с тревога рекох, приеми го. Какво ще стане? Първо трябва да си помисля, разсмя се той. Да постъпвам като тебе, да приемам нещата още в началото. И просяците, които се тълпят на слънце по стъпалата пред църквите, веднага приемат милостинята, но за мене е твърде късно. Защо? Има хора, които приемат, и такива, които не могат да приемат. Явно аз принадлежа към вторите. Не знаех какво да кажа и млъкнах. След миг той добави. А сега загаси лампата. Ще се съблека на тъмно. Мисля, че е време за сън. Подчиних се, той се съблече в тъмнината и легна от към моята страна. Обърнах се към него и понечих да го прегърна. Мино безмълвно ме отблъсна и с гръб към мене се сгуши в края на леглото. Жестът му ме изпълни с горчивина, с самотно сърце на свой ред се свих в очакване на съня. Пак се сетих за морето и ме обзе силно желание да се удавя. Помислих, че страданието ще трае само миг, после под небето моето безжизнено тяло дълго щеше да плава от вълна на вълна. Морските птици щяха да изкълват очите ми, слънцето да изгори гърдите и корема ми, рибите да изгризат гърба ми. Накрая щях да потъна с главата надолу в някое синьо и студено течение, което с месеци, с години щеше да ме носи по морското дъно сред подводните скали, рибите и водораслите, прозрачната солена вода щеше да се плъзга по челото, бюста, корема и краката ми, бавно отмивайки плътта ми, и аз все повече щях да изтънявам. Когато от мене останеха само няколко бели чупливи кости, един ден една вълна с трясък щеше да ме захвърли върху някакъв плаж. Мисълта да бъда повлечена за косите към морското дъно ми харесваше, блазнеше ме възможността малкото кости от моя скелет да се разпилеят между чистите камъни на пресъхнало речно корито. И дай Боже някога някой, без да види, да стъпи върху тях и да ги превърне в бял прах. С този странен купнеш накрая заспах. 11 глава. Наследния ден, колкото и да се насилвах да се залъжа, че след съня и почивката настроението на Мино ще се подобри, веднага се уверих, че не е настъпила промяна. Дори ми се стори, че чувствително се е влошило. Както и предишния ден, неговото продължително, тягостно и упорито мълчание се редуваше с язвителни и хаотични разговори за незначителни неща и неизменно се долавяше все същата доминираща мисъл. Влошаването се изразяваше в пълно бездействие, апатия и незаинтересованост, които бяха неприсъщи на изключително дейната му и енергична натура и бележеха нарастваща отчужденост към всичко, с което досега се бе занимавал. Отворих куфарите и подредих дрехите и бельото му в моя гардероб. Когато стигнах до учебниците, предложих на Мино временно да ги наредя на тоалетката до огледалото, но той възрази. Моля те, остави ги в куфара, не са ми нужни вече. Защо? Попитах. Нали трябва да вземеш диплома? Няма да вземам никаква диплома. Не искаш ли да учиш? Не. Изплаших се да не би да заговори за онова, което го измъчваше, и повече не настоях. Направи ми впечатление, че дори не се миеше и не възнамеряваше да се обръсне. Преди винаги беше много чист и спретнат. Целият ден прекара в спалнята, ту се излягаше в леглото с цигара, ту с измъчен вид и ръце в джобовете крачеше нагоре-надолу. По време на обеда не се подиграваше с мама, както беше обещал. Вечерта заяви, че ще се нахрани навън и излезе, аз не се осмелих да му предложа да го придружа. Не знам къде беше ходил, вече се канех да си лягам, когато той се прибра и личеше, че е пил. С непохватни и комични движения започна да ме прегръща и ме пожела. Наложи се да приема, макар да си давах сметка, че за него любенето е като пиенето, нещо неприятно, което правеше на сила, единствено с цел да се изтощи и замае. Казах му го и допълних. Същото би било и с друга жена. Наистина би било същото, засмя се Мино, но ти си тук, под ръка. Думите му ме засегнаха, но далеч по-дълбоко ме огорчи и нарани това, че в тях не прозираше никаква любов към мене. После, сякаш осенена от някакво просветление ме осени, се обърнах към него и рекох. Виж, знам, че съм само някакво си бедно момиче, но се опитай да ме обикнеш, искам го за твое добро. Сигурна съм, че ако успееш да ме обикнеш, ще заобичаш и себе си. Той ме изгледа, повтори високо и подигравателно, любов, любов, и изгаси светлината.
Лежах с широко отворени очи в мрака, уязвена, смазана и не знаеща какво да мисля. Следващите дни не донесоха никаква промяна и нещата продължиха по-старому. Мино просто като че ли бе освоил нови навици. Преди учеше, посещаваше лекциите в университета, срещаше се с приятелите си в кафенето, четеше. Сега пушеше излегнат на леглото, разхождаше се из стаята, водеше все тия странни и двусмислени разговори, напиваше се и правеше любов. На четвъртия ден вече бях отчаяна. Съзнавах, че мъката му изобщо не намалява и ми се виждаше невъзможно да продължавам да живея по този начин. Вечно задимената спалня ми приличаше на фабрика за страдание, работеща денонощно и без почивка, дори въздухът, който дишах, бе станал за мене като гъсто желе от тъжни и кошмарни мисли. В такива моменти многократно проклинах моята необразованост и невежество и факта, че имах майка по-неграмотна и от мене. При тежки изпитания първият порив е да се обърнеш за съвет към по-възрастен и опитен човек. Но аз не познавах такъв, а да се съветвам с мама беше равносилно да потърся помощта на някоя от многото деца, които играеха на двора. От друга страна, не се умявах да проникна до дъното на миновата болка, защото редица неща ми обягваха, но постепенно се убедих, че най-силно го измъчваше мисълта, че казаното преда старите е било записано и съхранено в полицейския архив като вечно свидетелство за слабостта му. Отделни негови фрази потвърждаваха предположението ми. Един следобед му казах: ако съжаляваш, че нещата, които си казал на Астарита, са записани, знай, че за мене той е способен на всичко. Сигурна съм, че ако поискам, ще нареди да унищожат протокола от разпита ти. Мино ме изгледа и с особен тон попита: какво те кара да мислиш така? Миналия ден ти сам спомена, аз ти отвърнах, че трябва да се опиташ да забравиш. Ти ми отговори, че и да забравиш, полицията ще помни. И как смяташ да му го поискаш? Много просто. Ще му се обадя по телефона и ще отида в министерството. Мино нито се съгласи, нито се възпротиви. Аз настоях. Искаш ли да го направя? Щом държиш. Твоя работа. Излязохме заедно и отидохме да телефонирам от млечния бар. Намерих веднага Астарита и му казах, че се налага да разговаряме. Попитах мога ли да отида в министерството. Макар и с заекване, той категорично заяви: или у вас, или никъде. Разбрах, че желая да му платя услугата, която бях поискала, и се опитах да лавирам. Предлагам ти да се срещнем в някое кафене. Или у вас, или никъде. Добре, у дома, съгласих се аз и добавих, че ще го очаквам още същия ден късно след обед. Знам какво иска, казах на Мино, докато влизахме в блока. Иска да прави любов с мене, но никой не е в състояние да принуди жена, която не е съгласна. Веднъж ме изнуди, тогава бях неопитна, но сега няма да го бъде. Защо не искаш да правиш любов с него? Нехайно попита той. Защото обичам тебе. Да допуснем обаче, с присъщия си тон възрази той, че ако не приемеш да правиш любов с него, той ще откаже да унищожи протокола от разпита. И тогава? Не се съмнявай, ще го унищожи. Но ако се съгласи само при това условие... Бяхме на стълбището, спрях се и отговорих. Ще постъпя така, както желаеш ти. Мино ме прегърна през кръста и бавно заговори. Добре, аз искам следното, след като дойде Астарита го заведи в спалнята. Аз ще чакам зад вратата и щом влезе, ще го застрелям, ще го бутнем под леглото, а ние цяла нощ ще се любим. Очите му вече не бяха помътнели от мъка, както през предишните дни, а блестяха избистрени. Изплаших се най-вече, защото в предложението му имаше логика, а и занапред очаквах по-големи и непоправими беди от престъплението, което можеше да извърши. Имай милост към мене. Възкликнах. Не го приказвай дори на шега. Дори на шега, повтори той. Наистина се шегувах. Възможно бе да се шегува, но аз се успокоих, защото се сетих, че той не знае за празния пистолет, нали бях извадила патроните. Не се безпокой, казах, а старита ще направи каквото поискам, но не говори така, много ме плашиш. Е, човек и да не се пошегува, лекомислено отвърна той и влезе в къщи. Щом влязохме в голямата стая, забелязах внезапната възбуда, която беше го обзела. По навик се заразхожда нагоре-надолу с ръце в джобовете. Крачеше по-енергично от обикновено, лицето му изразяваше трескаво мислене, а необичайното отвращение и апатия.
Отдадох промяната на облегчението му, че документите скоро ще бъдат унищожени, и като приютих отново надеждата в сърцето си, рекох. Ще видиш, че всичко ще се нареди. Той силно трепна, изгледа ме като непозната и машинално повтори. Да, разбира се, всичко ще се нареди. Под предлог, че трябва да се пазарува за вечеря, отпратих мама от къщи. Изведнъж се настроих оптимистично. Реших, че нещата действително ще отидат по местата си, даже ще се наредят много по-добре, отколкото съм се надявала. А старита щеше да направи каквото исках, ако не го беше изторил вече, мино постепенно щеше да си възвърне вкуса към живота и да почне да гледа с вяра в бъдещето. На всички хора е присъщо да са доволни, че оцеляват бурни времена, но щом вятърът се смени, веднага започват да замислят по-далечни и амбициозни планове. Преди 2 дни ми се струваше, че съм способна да се откажа от мино, стига да знам, че ще е щастлив, но сега в заблудата, че бързо ще се умея да възстановя доброто му настроение, не само не помислях за раздяла, а търсех начин още по-силно да го привържа към себе си. Към тези планове ме подтикваха не някакви разумни доводи, а неясният порив на душата ми, неспособна продължително да понася унинието и мъката. Смятах, че на точката, в която се намираха нещата, пред нас има само 2 решения, или да се разделим, или да се свържим за цял живот. И тъй като отхвърлих първата възможност, ми хрумна да потърся някакво средство, за да ускоря втората. Мразя лъжата и мисля, че едно от малкото ми добри качества е искреността, на моменти почти крайна. И ако тогава излъгах мино, то беше, защото имах усещането, че казвам истината. Истина по-истинска от самата истина, истина според сърцето, не според обективните факти. Освен това нищо не бях обмислила предварително, беше вдъхновение. Мино вървеше нагоре-надолу, аз седях в края на масата. Изведнъж му рекох. Слушай, спри. Трябва да ти кажа нещо. Какво? От известно време не се чувствам добре. Преди няколко дни отидох на лекар, бременна съм. Той се спря, изгледа ме и попита. Бременна ли си? Да, и съм абсолютно сигурна, че е от тебе. Мино беше интелигентен и макар да не се досети, че го лъжа, мигновено разбра съвсем точно истинската цел на известието ми. Взе стол, седна до мене, погали ме нежно по лицето и рече. Предполагам, че това е било още една причина, най-важната, за да настояваш да забравя случилото се и да продължа напред. Вярно ли е? Какво искаш да кажеш? Попитах, преструвайки се, че не разбирам. Готвя се за Пейтер Фамилия звезда, продължи той. Онова, което не направих заради любовта ти, сега би трябвало да направя заради, както вие жените се изразявате, това създание. Звезда баща на семейството Лад. Б. Пере. Прави каквото искаш, вдигнах рамене. Казах ти го, защото е истина. В края на краищата едно дете, умислено продължи той, сякаш разсъждаваше на глас, може да бъде причина да се живее. На много хора, дори на всички, той ме достатъчно. Детето е сериозно оправдание. В негово име човек може дори да краде и убива. Кой те кара да крадеш и убиваш? Възмутена го прекъснах. Аз те питам само дали си доволен. Ако не си, не си. Той ме погледна и отново с обич ме погали по бузата. Ако ти си доволна, аз също. Ти доволна ли си? Да, отговорих сигурно и гордо. Най-вече защото децата ми харесват и ще го имам от тебе. Хитра си ти, разсмя се той. Защо да съм хитра? Каква хитрост има в факта, че съм бременна? Никаква, но признай, че в настоящия момент и ситуация е добър удар. Аз съм бременна, следователно. Следователно. Налага се да приемеш онова, което си направил. Неочаквано изкрещя той, като се изправи и размаха ръце. Следователно трябва да живееш, да живееш, да живееш. Непосилно ми е да опиша тона на гласа му. Сърцето ми ужасно се сви и очите ми се напълниха със сълзи. Изхлипах. Прави каквото искаш. Ако искаш да ме напуснеш, напусни ме. Аз ще си отида. Мино, изглежда, съжали за избухването си, приближи се до мене и ме помилва. Извини ме, не си слагай на сърце нещата, които ти наприказвах. Мисли за детето си и не се грижи за мене. Взех ръката му, прокарах я по лицето си и мокрейки я със сълзите си, с мъка промълвих. О, Мино, как мога да не се безпокоя за тебе? Дълго мълчахме. Той стоеше прав до мене, аз притисках ръката му към лицето си, целувах я и плачех.
После чухме звънеца на входната врата. Мино се отдръпна и, струва ми се, силно пребледня, но не можах веднага да си обясня защо, нито се сетих да го попитам. Скочих на крака. Хайде, а старита е, излизай бързо. Той излезе през входа за кухнята, като остави вратата притворена. Бързо си избърсах очите, наредих столовете по местата и ми тръгнах към коридора. Отново се чувствах спокойна и уверена в себе си, дори в тъмния коридор ми хрумна, че мога да кажа на Астарита, че съм бременна, така той щеше да ме остави на мира и ако от любов не направеше услугата, за която щях да го помоля, щеше да я направи от милост. Отворих вратата и отстъпих крачка назад, на прага стоеше Сондзоньо, а не Астарита. Държеше ръце в джобовете си, инстинктивно понечих да затворя вратата, но той я побутна с рамо, отвори я до край и влезе. Последвах го в голямата стая. Сондзоньо се настани на масата, към страната до прозореца. Както обикновено, беше без шапка и веднага щом влезе, усетих вторачения му и настойчив поглед. Затворих вратата и преструвайки се на безразлична, запитах. Защо дойде? Ти си ме издала, а? Вдигнах рамене, седнах в края на масата и казах. Не съм те издала. Остави ме, излезе и отиде да викнеш полицията. Бях спокойна, ако съм изпитвала някакво чувство, то по-скоро бе гняв, отколкото оплаха. Сондзоньо вече не ми вдъхваше никакъв страх и у мене се надигаше силеният към него и всички подобни, които ми пречеха да бъда щастлива. Оставих те и излязох, защото обичам друг и повече не искам да имам нищо общо с тебе, но не съм извикала полицията. Аз не съм предателка. Те сами са дошли тук. Търсеха друг. Той се приближи, хвана ме с два пръста под скулите, стисна лицето ми с ужасна сила, принуждавайки ме да разтворя челюсти и да се изправям в същото време. Благодари се на твоя бог, че си жена. Продължаваше да ме приклещва, представях си грозната и смешна гримаса, в която лицето ми се изкривяваше. Разярих се, скочих, блъснах го и изкрещях. Върви си, глупако. Той отново пъхна ръце в джобовете, приближи се и втренчено ме загледа. Повторно извиках. Ти си глупак. С мускулите си, с синкавите си очички, с ниско подстриганата си глава. Върви си, махай се, глупако. Наистина е тъпак, помислих, като видях, че нищо не отговаря, а с лека усмивка на тънките си криви устни ръце в джобовете върви към мене и ме гледа, без да мигне. Изтичах към другия край на масата, грабнах тежката шивашка и отия и изкрещях. Върви си, глупако, или ще те ударя с нея по муцуната. Той се поколеба и спря. В същия миг зад мене вратата на стаята се отвори и на прага се появи Астарита. Очевидно бе видял, че входната врата не е затворена, и бе влязъл. Обърнах се към него и извиках. Кажи му на този тук да си върви. Не знам какво иска от мене. Кажи му да си върви. Кой знае защо, ми стана много приятно, като забелязах колко са елегантни дрехите на Астарита. Носеше сиво пълто с двуредно закопчаване, което изглеждаше ново. Ризата му навярно бе копринена, бяла, на червени раиета. Между реверите на турско-синьото му сако се виждаше сребристо сива вратовръзка на рибена кост. Той погледна първо към мене, аз продължавах да размахвам ютията, после погледна Сондзоньо и със спокоен глас изрече. Госпожицата ти каза да си вървиш. Е, какво чакаш? Аз и госпожицата, отговори Сондзоньо съвсем тихо, имаме да си кажем някои неща. По-добре е вие да си идете. Когато влезе, Астарита свали меката си черна филцова шапка, обточена с коприна по края. Без да бърза, я сложи на масата и тръгна към Сондзоньо. Видът му ме изненада. Обикновено меланхоличните му черни очи воинствено блестяха и сякаш бяха изсветлели, голямата му уста се разтегляше и кривеше в самодоволна и предизвикателна усмивка. Показваше си зъбите. Разчленявайки думите на срички, Астарита каза. Не искаш да си вървиш, а? Повтарям ти, тръгни си и то веднага. В знак на несъгласие Сондзоньо поклати глава, но за моя изненада отстъпи крачка назад. Едва тогава се сетих кой е Сондзоньо. Изплаших се не за себе си, а за Астарита, който не знаеше и така неустрашимо го предизвикваше. Същото тягостно чувство бях изживяла веднъж като дете, докато в цирка наблюдавах как малък звероукротител предизвиква и дразни огромен ръмжащ лъв. Щеше ми се да изкрещя. Внимавай, той е убиец, чудовище. Нямах сили да издам и звук. Астарита повтори. Е, ще си отидеш ли, или не? Сондзоньо пак отрицателно поклати глава и отстъпи крачка назад. Астарита пристъпи напред.
На ръст и двамата бяха еднакви, застанаха лице в лице. А всъщност, ти кой си? Запита Астарита, без да престава да се усмихва. Името ти. Веднага. Сонзо Нионе отговори. Не искаш да го кажеш, така ли? Почти с наслада рече Астарита, сякаш мълчанието на Сонзо Ньо му доставяше удоволствие. Не искаш да го кажеш и не искаш да си тръгнеш, нали? Той поизчака минута, после вдигна рука и шамароса Сонзо Ньо първо по едната, после по другата буза. Свих ръката си в юмрук, вдигнах я към устата си и я захапах. Сега ще го убие, помислих и затворих очи. Чух гласа на Астарита. А сега се изнизвай. Бързо, хайде! Отворих очи и видях, че е хванал Сонзо Ньо за ревера и го избутва към вратата. Бузите на Сонзо Ньо червенееха от шамарите и не личеше да се съпротивлява. Оставяше се да го влачат, като че ли замислен за друго. Астарита го изхвърли от стаята, сетне чух вратата на апартамента яростно да се захлопва и Астарита отново застана на прага. Кой беше тоя? Попита, докато махаше влаканце от маншета на пълтото си и го оглеждаше, сякаш се боеше, че с неприятното усилие е накърнил елегантността си. Не му знам фамилията, излъгах. Знам само, че се казва Карло. Карло. Повтори той, като се изсмя и поклати глава. Стоях до прозореца и гледах навън. Астарита ме прегърна и с променен глас и изражение попита. Как си? Добре съм, отвърнах, без да го поглеждам. Той ме загледа втренчено и без да продума, ме притисна силно до себе си. Внимателно го отблъснах и рекох. Беше толкова добър с мене и затова ти се обадих пак, за да те помоля за една услуга. Да чуем, не откъсваше поглед от мене той, но май не ме слушаше. Младежът, когато си разпитвал. Започнах. Ах, да. Прекъсна ме с гримаса. Вечно той. Не се показа герой. Бях любопитна да науча истината за разпита на Мино. Попитах. Защо? Страхува ли се е? Не знам дали се е страхувал, поклати глава Астарита, но още след първия въпрос призна всичко. Ако беше отрекал, нищо нямаше да мога да му направя, липсваха доказателства. Значи бе така както Мино го описа. Сякаш изведнъж, без да са го провокирали, той неволно е престанал да разсъждава и е рухнал без причина. Е, предполагам, че сте записали всичко, което е казал. Моля те, направи така, че то да изчезне. Той ли те праща, а? Изкикоти се Астарита. Не, аз сама, отговорих и тъжествено се заклех. Да умра в момента, ако не е вярно. Всички искат папките с делата да изчезнат. Полицейските архиви са тяхната нечиста съвест. Като изчезне документът, изчезват и угризенията. Дай Боже да е така. Казах, сещайки се за Мино. Но в случая се страхувам, че грешиш. Астарита отново ме притегли до себе си, допря корем в моя изсмутен и заекващ, попита. А ти какво ще ми дадеш в замяна? Нищо, простичко отвърнах. Този път наистина нищо. А ако откажа? Много ще ме наскърбиш, защото го обичам и всичко, което засяга него, засяга и мене. Но ти ми обеща да бъдеш мила. Да, но си промених намерението. Защо? Просто така. Той отново ме притисна и припряно зашептя в ухото ми, че за последен път ме моли да удовлетворя огромното му желание. Невъзможно е да цитирам казаното, защото между молбите вмъкваше цинизми, които не мога да напиша, такива неприлични думи се говорят на жени като мене и жените като мене отвръщат по същия начин на любовниците си. Астарита навлизаше в подробности, но без простащината, типична за подобни изблици, а с някакво задоволство, като в кошмар. Веднъж в психиатрията бях чула един побъркан убиец да описва на медицинските сестри мъченията, на които, стига да му паднело случай, щял да ги подложи. Лудият говореше по същия начин, без самохвалство, точно и подробно, както Астарита ми шепнеше цинизмите. В действителност, въпреки че изглеждаше похотлив и безсрамен, аз познавах неговата дълбока, всеотдайна и по-своему чиста любов. Както винаги, той будеше съжаление у мене и в основата на вулгарността му съзирах самота и пълното му безсилие да излезе от нея. Оставих го да даде воля на вълнението си, после рекох. Не мислех да ти казвам, но ме принуждаваш. Каквото и да си мислиш за мен, вече не мога да бъда предишната Адриана. Бременна съм. Той не се изненада, нито отмести поглед от мене. Добре, и какво от това? Ще променя живота си. Ще се омъжа.
Казах му в какво състояние съм, за да го утеша, ала докато говорех, разбрах, че думите бликат от сърцето ми. Звъздишка допълних. Още когато се запознахме, се канех да се омъжа, но не се сбъдна не по моя вина. А старита не бе свалил ръце от кръста ми, бе поотслабил прегръдката, но като чу това, се отдръпна. Проклет да е денят, в който те срещнах. Защо? Обичал си ме. Той се изплю настрани и повтори. Проклет да е денят, в който те срещнах. Проклет да е денят, в който съм се родил. Не крещеше и по нищо не личеше да изразява някакво силно чувство. Говореше спокойно и убедено. Твоят приятел няма причини да се бои, додаде. Никакъв разпит не е бил протоколиран, нито сведенията му са били взети предвид. Някъде из архивите той ще фигурира като политически опасен. С Богом, Адриана. Стоях до прозореца, оттам се сбогувах с старита и го наблюдавах как се отдалечава. Взе си шапката от масата и излезе, без да се обърне. Мигновено вратата на кухнята се отвори и мино влезе с пистолета в ръка. Гледах го, изгубила ума и дума. Бях решил да убия Астарита, с усмивка заяви той. Какво си мислиш, че ме интересува дали досието ще изчезне ли? А защо, с треперещ глас попитах, не го направи. Така хубаво прокледения, в който се е родил, поклати глава мино. Ще го остави още някоя и друга година да проклина. Нещо ме потискаше, мъчех се всячески да разбера какво е, но не можех. И все пак, казах, получих, каквото исках. Няма никакъв протокол от разпит. Чух, прекъсна ме той, всичко чух. Бях зад вратата, а тя бе открехната. И видях. Твоята старита, добави небрежно, е смел. Бам, бам. Зашина сондзоньо наистина два полицейски шамара. И в удренето на шамари си има тънкости. Тези шамари бяха на висше стоящ към нисше стоящ, на господар към подчинения си. Ама и сондзоньо как ги прие? Спря да диша даже. Мино се изсмя и прибра пистолета в джоба си. Особената възхвала на Астарита ме пообърка. Неуверено попитах. Какво мислиш, че ще направи сондзоньо? Кой знае? Беше почти вечер, стаята тънеше в полумрак. Мино се протегна над масата, дръпна подвижния абажур и запали лампата. В кръга светлина на масата бяха очилата на мама и картите, за пасиансите й. Мино седна, взе картите, разбърка ги и предложи. Искаш ли да изиграем една игра, докато чакаме вечерята? Що за идея? Възкликнах. Игра на карти. Да, на брискола. Хайде, ела. Подчиних се, седнах срещу него и машинално поех картите, които ми подаде. Главата ми беше замаяна, ръцете ми, кой знае защо, трепереха. Играта започна. Гледах измамните фигури, изрисувани на картите. Черното вале пика, в профил наляво, с черно око и черно цвете в юмрука, сладострастната, ярка и отпусната дама купа, шкембестият поп-каро, студен, безразличен и бездушен. Нашата игра сякаш бе някакъв изключително важен залог, но не знам за какво. Бях тъжна до смърти от време на време, докато играехме, леко въздъхвах, за да се уверя, че притискащата гърдите ми тежест е на мястото си. И чувствах как тя не намалява, а нараства. Мино победи в първите две игри. Какво ти е? Попита, разбърквайки картите. Наистина играеш лошо. Хвърлих картите и казах. Не ме измъчвай, Мино. Наистина не съм в състояние да играя. Защо? Не знам. Станах, направих няколко крачки из стаята и крадешком извих ръце. После му предложих. Да отидем оттатък. Съгласен ли си? Да отидем. В тъмния коридор той ме прегърна през кръста и ме целуна по шията. И навярно тогава за първи път през живота си погледнах на любовта така, както Мино я разбираше, средство ни повече, ни по-малко различно от останалите, за да се разсееш и да не мислиш. Хванах главата му с длани и пламенно го целунах. Влязохме прегърнати в спалнята. Тя тънеше в мрак, но аз не го забелязвах. Кърваво-червен блясък заслепяваше очите ми и всяко наше движение бе бързо и някак внезапно като парещото пламъче на запалка. Има моменти, в които ми се струва, че някакво шесто чувство се просмуква в тялото ми и мракът става зрим като слънчевата светлина. Ала моята способност да гледам не излизаше извън границите на физическия контакт, виждах в нощната тема само нашите прострени тела, които приличаха на трупове на двама удавници, захвърлени от черния прибой в пресъхнало речно корито. Изведнъж отново се озовах легнала в леглото, лампата осветяваше голия ми корем.
От студ ли, от свян ли, притиснах бедра и покрих с ръце скута си. Мино ме гледаше, после рече. Коремът ти с всеки месец все повече ще се подува. Един ден болката ще те принуди да разтвориш тези крака, които така ревниво стискаш, и главата на детето, вече с косичка, ще се покаже и ти ще го родиш. Ще ти го вземат, сетне ще ти го сложат в ръцете и ще си щастлива. И на света ще има нов човек. Да се надяваме, че няма да казва като астарита. Какво? Проклет да е денят, в който съм се родил. Астарита е нещастник, отвърнах. Аз съм сигурна, че моето дете ще е щастливо и с късмет. Покрих се с завивката и задрямах. Името на Астарита отново пробуди в душата ми онази тежест, която бях изпитала, когато той си тръгна. Внезапно непознат глас изкрещя в ухото ми. Бум, бум. Както се имитират пистолетни изстрели, разстроена и силно изплашена, подскочих и седнах в леглото. Лампата светеше, бързо станах и тръгнах към вратата, за да се уверя, че е затворена добре. Блъснах се в Мино, който, облечен, пушеше край нея. Смутена се върнах в леглото. Кажи, попитах, какво мислиш, че ще предприеме Сон Дзоньо? Откъде бих могъл да знам? Отговори той и ме изгледа. Познавам го, рекох, успяла най-сетне с думи да изразя потискащите ме мисли. Това, че без съпротива се остави да го избутат от стаята, не означава нищо. Способен е да убия Астарита. Какво ще кажеш? Напълно допустимо е. Смяташ ли, че ще го убие? Ако го направи, няма да се изненадам. Трябва да предупредя Астарита, извиках, станах и се заобличах. Сигурна съм, че Сон Дзоньо ще го убие. Ах, защо не се сетих по-рано? Набързо се облякох, като говорех неспирно за страховете и предположенията си. Мино мълчеше, пушеше и се разхождаше около мене. Приготвих се и казах. Отивам у Астарита. По това време си е вкъщи. Ти ме чакай тук. И аз ще дойда. Не се възпротивих, всъщност щеше да ми е приятно да ме придружи, защото бях много развълнувана и се страхувах да не ми прилошее. Облякох си пълтото с думите. Трябва да вземем такси. Хайде! Мино си сложи пълтото и излязохме. На улицата, почти затичах, Мино ме беше хванал под ръка и с бързи крачки ме следваше. Не след дълго намерихме такси, качихме се и възбудено почти изкрещях адреса на Астарита. Той живееше в Прати, никога не бях ходила там, но знаех, че домът му е близо до съдебната палата. Таксито се движеше бързо, и аз нетърпелива, следях пътя през улиците, надвесена над рамото на шофьора. В някакъв миг чух, че Мино тихо промълви, сякаш си говореше сам, и какво ще стане? Една змия изяла друга, но не обърнах внимание. Щом пристигнахме пред съдебната палата, наредих на шофьора да спре и слязох, а Мино плати. Тичешком прекусихме чакълените елеи на градинките с пейки и дървета отстрани. Улицата, на която живееше Астарита, внезапно изникна пред очите ми, дълга, права, осветена до хоризонта от големи бели лампи. Сградите бяха еднакви, масивни, без магазини и не се мяркаше жива душа. Номерът на Астарита бе голям и навярно беше много по-надолу. Улицата изглеждаше тъй спокойна, че рекох. Може би си въобразявам, но все едно, бях длъжна да го направя. Минахме край 3-4 сгради, горе-долу толкова пресечки и Мино с спокоен глас каза. Сигурно се е случило нещо. Виж. Вдигнах поглед и съгледах, че недалеч пред един от входовете са се струпали хора. На отсрещния тротуар също имаше хора, които гледаха нагоре към тъмното небе. Изобщо не се съмнявах, че това е блокът на Астарита, хукнах и Мино затича след мен. Какво има? Какво е станало? Запъхтяна попитах някакъв човек от тълпата, която се блъскаше пред входа. Не е много ясно, отговори едрото русо момче, с колело, без шапка и зимно пълто, към което бях се обърнала. Някой се е хвърлил от стълбите или са го бутнали. Полицаите са на покрива и търсят другия. Проправих си път с лакти през множеството и влязох в просторното, ярко осветено и препълнено фоайе. Бяла стълба с перила от ковано желязо се виеше над главите ни. Устремено се запровирах напред и над раменете на стоящите пред мене зърнах част от площадката пред стълбата. Върху кръгъл мраморен пиластър се издигаше фигура от позлатен бронз, гола, крилата, сдигната нагоре ръка, в която държеше факла от матово стъкло, а вътре имаше лампа. Точно под пиластъра, на пода, лежеше човек, покрит с чершав.
Погледнах натам, където бяха вперени всички погледи, и видях подадени изпод чершафа крак, обут в черна обувка. В същия момент се чуха властни гласове. Назад, хайде! Назад! Изблъскаха ме грубо на улицата заедно с останалите. Двете големи крила на входната врата моментално се затвориха. С угаснал глас казах на човека, който стоеше зад гърба ми, Мино, хайде да си вървим, и се обърнах. Видях непознат, който удивен ме гледаше. Хората на празно блъскали си умруци по затворената врата, вече се разпръсваха и коментираха. Други прииждаха тичешком от всякъде, две коли и доста мотоциклетисти бяха спрели да разберат какво се е случило. С нарастваща тревога започнах да обикалям сред множеството, като оглеждах по-отделно лицата, но не дръзвах да викам. Не че и тилове и рамене ми заприличваха на миновите, хвърлях се стремглаво след тях, но съзирах чужди физиономии и изненадани погледи. Най-много хора, както и преди, се тълпяха пред входната врата, защото знаеха, че има труп, и се надяваха да го видят. С спокойни и сериозни лица плътно се редяха пред входа, точно като опашка пред театър. Не спирах да обикалям и в даден момент забелязах, че съм огледала всички и се натъквам на едни и същи физиономии. Стори ми се, че в някаква групичка се споменава името на Астарита, но той изобщо вече не ме интересуваше. Цялото ми притеснение се съсредоточи върху Мино. Накрая се убедих, че не е тук. Сигурно се беше отдалечил, докато аз се блъсках в фоайето. Дойде ми на ум, че е трябвало да очаквам неговото бягство, и се смаях, че не съм се досетила. Мобилизирах всичките си сили, едва се дотътрих до площада, качих се в такси и дадох домашния си адрес. Допусках, че Мино може да ме е изгубил от очи и да се е прибрал у дома. Но почти бях уверена, че не е така. Той не беше вкъщи, не дойде и на следващия ден. Стоях затворена в моята стая, сразена от толкова силна болка, че цялата треперех. Нямах желание за нищо, просто ми се струваше, че съществувам извън времето и пространството, където всеки поглед, шум и контакт ме нараняват и карат сърцето ми да спира. Нищо не бе в състояние да ме откъсне от мисълта за Мино, дори подробните описания за новото престъпление на Сондзоньо, с каквито бяха пълни вестниците, които мама донесе. В престъплението личеше ясният почерк на Сондзоньо. Вероятно Астарита и той се бяха сбили пред апартамента, после Сондзоньо е притиснал до парапета на стълбата Астарита, повдигнал го и го е хвърлил надолу. Жестокостта бе много показателна, никой освен Сондзоньо не би убил човек по този начин. Но, както казах, аз мислех само за Мино, не ме заинтересуваха и статиите, в които пишеше как късно през нощта Сондзоньо е бил застрелен, докато бягал по покривите като котка. Всяко занимание, разсейване или мисъл, които не бяха свързани с Мино, ме отвръщаваха, а същевременно ми беше неописуемо тежко да мисля за него. 2-3 пъти се сетих за Астарита и като си спомних за неговата любов към мене и примирението му, ме обзе силно и искрено състрадание, рекох си, че ако не съм толкова разтревожена за Мино, бих поплакала и бих се помолила за душата му, която бе опустошена и така преждевременно и жестоко изтръгната от живота. Минаха 2 денонощия. Лежах в леглото или седях в футюйла до него. Стисках в ръце едно сако на Мино, което бях намерила на закачалката, и от време на време страстно го целувах или хапех, за да потисна напрежението. Когато мама ме принуди да хапна малко, се хранех само с едната ръка, с другата притисках сакото. През втората нощ мама настоя да си легна и аз безучастно се оставих да ме съблече. Но когато посегна да вземе сакото, изведнъж пронизително изпищях и тя страшно се изплаши. Мама не знаеше подробности, но се сещаше, че съм отчаяна от отсъствието на Мино. На третия ден си втълпих нещо и цялата сутрин упорито се вкопчвах в него, макар и смътно да съзнавах колко е несъстоятелно. Реших, че Мино се е изплашил, като е узнал, че съм бременна, и затова се е измъкнал от задълженията, свързани с моето положение, бягайки при семейството си в провинцията. Предположението беше гадно, но предпочитах да си го представям по-дъл, отколкото да допусна мрачните мисли, които неизбежно ме спохождаха, да се окажат верни. Те бяха много тъжни, но обстоятелствата, свързани с изчезването на Мино, ги налагаха. Същия ден към обед мама влезе при мене и хвърли на леглото ми едно писмо. Познах почерка на Мино и подскочих от радост. Изчаках мама да излезе и вълнението ми да попремине. После отворих писмото. Ето пълния му текст. Най-скъпа моя Адриана,
В момента, в който получиш писмото, аз вече ще бъда мъртъв. Когато отворих пистолета и открих, че е празен, веднага се досетих, че ти си направила това и с много любов мислих за тебе. Мила Адриана, ти не познаваш оръжията и не си разбрала, че в цевта е останал един патрон. Фактът, че не си знаела за него, потвърждава моето предположение. А и съществуват толкова начини човек да се самоубие. Както неведнъж съм ти казвал, аз не мога да приема онова, което направих. През последните дни установих, че те обичам, но по-логично би било да те мразя, защото всичко онова, което ненавиждам у себе си и което се разкри при моя разпит, ти го притежаваш в най-голяма степен. Всъщност тогава загина действащото лице, което би трябвало да бъда, и остана само мъжът, който съм. В признанията ми нямаше нито подлост, нито предателство, а само необяснимо секване на волята. Може би то не е толкова необяснимо, но би ме отвело твърде далече. Достатъчно е да заявя, че като се самоубивам, поставям нещата на мястото им. Не се безпокой, не те мразя, дори толкова силно те обичам, че само мисълта за тебе е достатъчна, за да се помиря с живота. Разбира се, ако бе възможно, бих живял, бих се оженил за тебе и щяхме да бъдем, както ти често казваше, тъй щастливи заедно. Но наистина е невъзможно. Помислих и за детето, което ще се роди, и в този смисъл написах две писма, едното до семейството ми, второто до мой приятел-адвокат. В края на краищата родителите ми са добри хора и макар че не бива да си правиш илюзии за чувствата им към тебе, убеден съм, те ще изпълнят дълга си. Според мен е изключено да откажат, но ако стане, не се колебай, а се позови на закона. Моят приятел-адвокатът ще те посети и можеш да му се довериш. Спомняй си понякога за мене. Целувам те. Твой Мино. П. По името на адвоката е Франческо Лауро. Адресът – улица Кола ди Риенцо, номер 3. След като прочетох писмото, се хвърлих на леглото, завих се през глава с чершафа и горещо заплаках. Не знам колко време съм плакала. Щом за малко се успокоявах, някаква бурна и горчива мъка раздираше гърдите ми и избухвах в нови ридания. Не крещях, както ми се искаше, защото се страхувах, че ще привлека вниманието на мама. Мълчаливо ронех сълзи и разбирах, че плача за последен път през живота си. Оплаквах Мино, себе си, цялото си минало и бъдеще. Най-сетне, без да преставам да плача, замаяна се изправих и с замъглен поглед бързо се облякох. Наплисках си очите с студена вода, как да я гримирах за червеното си подпухнало лице и с кришум от мама излязох. Изтичах в районния полицейски участък и настоях комисарят да ме приеме. Той изслуша историята и скептично рече. При нас наистина няма нищо. Ще видиш, че ще се размине. Исках да се окаже прав. Същевременно неизвестно защо много ме доядя на него. Приказвате така, защото не го познавате, грубо възразих. Въобразявате си, че всички хора са като вас. Но ти, попита той, жив ли го искаш, или мъртъв? Искам да живее. Изкрещях. Искам да живее. И толкова се страхувам, че вече е мъртъв. Комисарят поразмисли и заговори. Успокой се, в момента, когато е писал писмото, може би наистина е смятал да се самоубие, но напълно възможно е по-късно да се е отказал. Човешко е. На всеки може да се случи. Да, човешко е, промърморих. Не знаех какво да кажа. Но за всеки случай до вечера е лапак. Може би нещо ще съм узнал. От участъка отидох право в църквата. В онази, където бях кръстена, миропомазана и приела първото си причастие. Тя бе старинна, продълговата постройка, без мебелировка, с две редици грапави каменни колони и прашен пот от сиви плочи. Но в тъмните странични кораби зад колонадите имаше пищни позлатени параклиси, подобни на пещери, пълни с съкровища. Единият параклис бе посветен на Мадоната. В мрака паднах на колене пред затворената му бронзова врата. Зад многото вази с цветя се виждаше голяма икона на Мадоната в тъмни цветове. Тя държеше младенеца, а в краката й, облечен като монах, бе коленичил с сключени ръце светец, който я гледаше с обожание. Наведох се и силно заудрях чело в плочите. Обсипвайки с целувки камъка, начертах кръст в прахта, призовах Мадоната и дадох обет в сърцето си. Зарекох се, че от сега нататък, докато съм жива, няма да позволя на мъж да се приближи до мене, дори на Мино. Любовта бе единственото нещо на света, на което държах и което ми харесваше, изчитах, че за спасението на Мино не мога да направя по-голяма жертва.
наведена, с чело забито в пода, дълго се молих безмълвно, беззвучно, с сърцето си. Когато се изправих, нещо ме заслепи и ми се привидя, че някаква светлина внезапно разсейва мрака, обвил параклиса, и ясно виждам как Мадоната ме гледа с нежност и доброта, ала въпреки това отрицателно поклаща глава в знак, че не приема молбата ми. Беше само миг, когато се съвзех, стоях права до вратичката на параклиса срещу ултара. Прекръстих се и ни жива, ни умряла се прибрах в къщи. Чаках денят да отмине, броях секундите и минутите и при вечер отидох в полицейския участък. Комисарят ме изгледа особено, почувствах, че ще изгубя съзнание и отпаднала попитах. Значи наистина се е самоубил. Той взе някаква снимка от масата и ми я подаде. Един младеж, който не е идентифициран, се е самоубил в хотел край гарата. Вижда ли е той? Взех я и веднага го познах. Бяха го снимали от гърдите нагоре, легнал, по всяка вероятност, в леглото. От слепоочието, където беше се прострелил, надолу се стичаха черни кървави ивици. Но лицето под тях имаше ведър израз, който никога не бях виждала, докато беше жив. С угаснал глас потвърдих, че това смино, и станах. Комисарят искаше да добави още нещо, навярно щеше да ме успокоява, но аз не му дадох възможност и без да се обръщам, излязох. Прибрах се у дома и този път се хвърлих в прегръдките на мама, но не заплаках. Знаех, че е глупава и нищо не разбира, но тя си оставаше единственият човек, на когото можех да се доверя. Разказах и всичко, за самоубийството на Мино и нашата любов, за бременността ми. Но не и признах, че Сондзоньо е бащата. Казах и за обета, който съм дала, и за решението ми да променя живота си, да заработя като шивачка на ризи или да стана прислужница. След като се опита да ме успокои с куп ненужни, макар и искрени думи, мама заяви, че не трябва да правя нищо, а да изчакаме и да видим какво ще предприеме семейството на Мино. Това се отнася за детето ми, отговорих, не за мене. На следващата сутрин изневиделица се появиха приятелите на Мино, Тулио и Томазо. Те също бяха получили писмо, в което след вестта, че ще се самоубие, Мино ги предупреждаваше за своето предателство и ги съветваше да внимават за последиците. «Не се бойте», грубо казах аз. «Ако ви е страх, съвземете се. Наистина нищо няма да ви се случи». Обясних им, че само Астарита знаеше, но той вече бе мъртъв, няма протокол от разпита и те са вън от опасност. Впечатлението ми бе, че Томазо е искрено натъжен от смъртта на Мино, ала другият още не беше преодолял оплахата си. След малко Тулио рече. В хубава каша ни забърка. Кой може да вярва на полицията? Никога не се знае. Истинско предателство си е, потри ръце и се изсмя по свойствения си начин, сякаш станалото наистина бе комично. Изправих се и възмутено попитах. Какво предателство? Какво предателство? Самоуби се. Какво още искате? Никой от вас двамата нямаше да има смелостта да го стори. И още нещо. Вие нямате никакви заслуги, даже да не сте извършили предателство, защото сте нещастни бедняци и никога не сте разполагали с пукната пара. И семействата ви са нещастни и бедни, но ако нещата тръгнат добре, най-после ще имате онова, от което сте били лишени. И вие, и семействата ви ще живеете добре. Но Мино беше богат, беше роден в заможно семейство, беше господар и ако се е занимавал с това, е било, защото е вярвал, а не защото е очаквал нещо. За разлика от вас той можеше да изгуби всичко, а вие можете да получите всичко. Ето това и трябва да се срамувате, че сте дошли да дрънкате за предателство. Дребният Тулио отвори огромната си уста, сякаш се готвеше да ми отговори, но Томазо, който ме беше разбрал, го възпря и каза. Имате право. Успокойте се. Винаги ще си спомням за Мино с добро. Изглеждаше развълнуван и ми стана симпатичен, защото несъмнено бе обичал Мино. Те се сбогуваха и си отидоха. Когато останах сама, почувствах облегчение, че им бях казала всичко, което ме тормозеше. Замислих се за Мино, после и за детето си. Знаех, че то ще е рожба на убиец и проститутка, но на всеки мъж може да се случи да убие и на всяка жена да се продава за пари. За мен по-важното бе детето да се роди нормално и да расте здраво и силно. Реших, че ако е момче, в памет на Мино ще го нарека Джакомо. Ако е момиче, ще я кръстя Летиция Звезда, защото за разлика от мене, искам да има весел и щастлив живот. Сигурна съм, че с помощта на семейството на Мино ще го има. Звезда Радост Ит. Б. П. Р.